Барбара Шор влезе в офиса като дете, повикано да види директора. Тя не беше сигурна какво се случва, когато охраната заключи мястото. Въпреки, че тя започна да разбира, когато разпитът започна. Да, помолих компютъра да изфабрикува варигата, каза тя на генерал Уест и Ангхия. Всички бяха заети да се възползват от теоретичните възможности, които варигата представляваше. Исках да видя дали дранкулката наистина се побира в Старгейт. Защо? Западът настоя. Може би защото имам най-много практически опит с голямата златна поничка, отговори Барбара, раздразнена. Може би си спомняте това размотаване. Това беше което ни позволи да се настроим на Старгейт на борда на хаторите и да я победим. Не толкова тънкото напомняне за изследванията, които спасиха Земята. И сетим, затвори разпита. Барбара започна отново. Тонът ти беше малко по-помирителен. Ако този компонент може да бъде свързан с нашия Старгейт, мисля, че трябва да бъде. Старгейт Балас не е един от специалитетите на раз. «Може би ще можем да комуникираме, и кого очакваш да вземеш?» Западът най-сетне го каза. «Самият факт, че не можем да установим връзка, означава, че врагът контролира Старгейт. Това е моята гледна точка», каза Барбара. «Не можем да преминем, но може би можем да общуваме с тях». Едно от оправданията за Закона за военните сили, който прокара през Конгреса, е, че котките не искат да говорят с нас, тя погледна внимателно генерала и извънземния офицер. Това е шанс да осъществим връзка, да говорим, без да могат да стрелят по нас. Може би трябва да привлечем вниманието им. Не трябва ли поне да рискуваме? Шеп бил доста зад останалите оцелели от екипа, когато най-накрая се озовал в убежището за беженци. Даниел и Ферети тък му бяха приключили с разпита на останалите от екипажа и сега се преместиха в импровизирания лазарет, където Шеп беше закърпена. Той загуби парче мускул от крака, но малко кръв, обяснява жената, която отговаря, докато вива превръзка върху раната. Топлината изгори раната, за Кърмен помисли си Даниел. Енергията, която прави извънземните уражия толкова опасни, има странна полза, когато раните не са сериозни. Това не беше негова грижа в момента. Той се интересуваше повече от доклада на Шипс за това какво е открил, когато е влизал в склада за дажби. Между глътките хладка вода ще разказа всичко, което беше видял. Не съм изненадан, че тези момчета не можеха да преглътнат нашата предварително опакована храна, каза Даниел, кимайки. Ние знаем от техния лов сега. И убийствата, които са направили, когато нашите екипи за диви животни за първи път ги проследиха, че те обичат кръвта им от месо, рядка и изобилна. Той разтърси мозъка си, опитвайки се да си спомни. Когато за първи път били открити бандитите на Балас, бъдещ ксенобиолог му изпратил някои данни за земните хищници. От дома е известно, че големите котки, изяждат 60 до 80 паунда за една нощ. Това им позволява да продължат повече от седмица. Дори ако извънземните ядат много по-малко, храната все още трябва да е в диапазона от десетки килограми. Тук са от повече от седмица, Фарети обаче се интересувал повече от супер война, който Шеп наблюдавал. Казвате, че бронята на краката е изглеждала различно. Звучи сякаш е проектиран за по-голяма скорост, ъгловото. Молице изглеждаше още по-интензивно от обикновено. Кой би имал нужда от такова специално оборудване? Скаут. Герб. Предложи. Но Ферети поклати глава. Скаутът ще бъде отпред. Казвате, че този човек е бил в задната част на формацията. Някой в задната част на група бойни мъже или котки с много подвижност. Предполагам, че може да е някакъв бегач за командващи офицер. Или самият офицер. Защо един лидер би изоставал? Никога не съм виждал полковник Онейл. Ферети се засмя. Няма много офицери като полковник Унил наоколо лицето, му стана по-сериозно. Продължихме да забелязваме, че котките, дори някои от техните скаути, са склонни да правят нещата според числата. Също така знаем, че са били специални слуги на група сиви контролиращи изроди, ако приемем мраза типичен. Може би послушанието е свързано с тях по някакъв начин. Морякът хвърли поглед към Даниел. Знаете ли, много хора се разхождат наоколо, казвайки, че тренировъчният лагер бие тренировката за нови попълнения, докато не станат само роботи. Да предположим, че котките наистина са като роботи, поне в по-низките редици. Сред тях има няколко топ котки, офицери с инициативна и изградена броня на краката, за да могат да се движат и да дават заповеди, той поклати глава. Това ще направи една дяволски ефективна армия, заповедите ще бъдат следвани, дори ако това означава, че атаката ще бъде смазана. Но има голяма уязвимост. Офицерите ще се превърнат в основна цел. Защото ако бъдат закопчани с ЦИП, войниците буквално няма да знаят какво да правят. Какво да правим в огнената яма. Мерак, поиска от персонала си. Врагът се вкопчва в своите защитни работи като един от онези досадни двучерупчести от моретата на Нехет. Месото на тези двучерупчести е доста вкусно, предложи един от членовете на Прайда на Меракс, след като черупката се щупи. В този случай, щупването на черупката ще унищожи и съкровищата, които търсим мерак, дебнеше напред-назад. Знаем, че един по един нашите войни превъзхождат маймоноподобните. Как тогава причиняват такива непропорционални жертви? Техните оръжия. Започна един от лидерите на Лува. Повечето от техните оръжия също са по-низши. Директорът. Удави офицера. Тяхната тактика. Те не се борят по начина, по който го правят хората, Сехмет знаеше, че ще плати и за прекъсването на беседата, но някой трябваше да говори, преди да са се изгубили още войни. «Може би извънземните изобщо не са като хората», каза тя. «Техните млади не изглеждат обусловени. Може би няма слуги и наследници сред тях. Може би всички те са самоуправляващи се, както са били предшествениците, мрак се обърна към нея с ръмжене. Предшествениците никога не биха търпели самоуправляващи се слуги. Виждали сме светове» взривени от предшествениците, за да унищожат такива видове. За това са създадени хората. Тя поклати глава и продължи да изтъква фактите. Как да обясним тяхната странна хибридна технология? Попита Сехмет. Ако тяхната наука беше на по-низко ниво и те някак си се сблъскаха с мрежата на Старгейт. Невъзможно. Мерак. Я отряза. Как биха могли тотални извънземни дори да разберат Старгейт още по-малко да проникнат в мрежата? Действието на порталите трябва да бъде научено, обусловено. Тогава, директоре, тяхното състояние е много различно от нашето, каза Сехмет. Те се борят по различен начин, както казахте. Причините поради които се борят също са различни. Извънземните се биеха яростно, когато ние заплашвахме младите и престарелите работници толкова яростно, колкото бихме защитили детска ясла. Виждал съм ги да умират, за да защитят ранен другар, Мерак изглеждаше на ръба да я отхвърли отново като нестабилна. Но той спря, размишлявайки над думите й. Това е важно, призна той, обръщайки се към колегите си. Не се ли споменава за концентрация на работници, които се крият в западните хълмове? Няколко души се втурнаха към компютрите, за да извлекат информацията. Когато го имаше, Мерак мислеше за своите бойни командири. Наследха, каза директорът, посочвайки един от по-младите наследници, вашият лов се справи добре в атаката днес. Те атакуваха доста храбро, докато далечните оръжия на кризмите не проляха толкова много кръв, помисли си Сехмет. Вие, наследниците, ще възстановите силата на лова си от други единици, които са претърпели загуби. Сехмет извърна очи към младия командир. С други думи, помисли си тя, адът получава избора на оцелелите от другите катастрофални атаки. Съберете тези работници, на които врагът изглежда цени толкова много, заповядал Мерак. Може би те ще спрат да се спотайват в дубките си, ако изтребим безполезните пред тях. Глава 14. Мъглата на войната. Колоната от беженци се разпръсна, следвайки маршрут през хълмовете, който едва може да се нарече пътека. Шаори се беше изкачила по-нагоре по склона, опитвайки се да задържи двата края на парада в погледа си. След провала на последния път, когато храната стигна до руините на базовия лагер, те бяха по-къси от всякога, когато ставаше дума за здрави мъже. Някои от ранените се възстановяваха късметлиите, които бяха поразени само с гръм и трясък. Ударите в главата или гърдите обикновено са катастрофални. Раните по корема бяха рисковани. Те можеха да убиват, като болта, който беше ударил Шаори на Абидос. За съжаление, те не са имали магическия саркофаг, който я е върнал към живота. Тези, които оцеляха от болта, лежаха в ужасна болка. Близки удари или пропуски, по крайниците са склонни да се обгарят. Тези, които са толкова ранени, могат да бъдат на крака на следващия ден, ако инфекцията не е настъпила. Ако болтът е бил в целта, резултатът е бил по-скоро импровизирана ампутация. Няколко от протестиращите се препънаха без ръка или ръка. Шаори видя, как един мъж отиде да си избърше лицето и потрепна. Той вече нямаше предмишница, само от превръзка в края на пън. И все пак, той беше по-добре от тези, които загубиха крак. Дърворезбарите от групата бяха заети с оформянето на патерици. Но дори и с тази помощ подскачащата, куцаща походка на безноците неизбежно ги осъждаше до края на процесията. Ако бежанците трябваше да бягат от преследване, тези инвалиди щяха да бъдат първите, които ще пострадат. Това, което изненада Шаури, беше колко тихо масата бежанци се придвижи към следващото си убежище ходещи ранени, вървящи напред, въпреки че лицата им може да са побелели от болка. Дори децата не хленчеха. Те имаха достатъчно трудни уроци за начините за оцеляване на няколко от тези смъртни походи в младия си живот. Шаори се опита да отблъсне неприятните мисли за това какъв ефект може да има всичко това върху следващото поколение колонисти от Абидан. Тогава тя имаше още един източник на безпокойство. Ахури – изключително бременна куцаща в миналото. Съпругът и Пайрия подкрепяше с ръка около раменете й, поемайки колкото се може повече от тежеста й. Младата жена изглеждаше нещастна. Не беше просто физическо усилие да се влачи по уморителните мили, знаеше Шаури. Шет говори са хури няколко пъти, както и с повечето беженци. Младата жена се страхувала за бебето си. Тя имаше повтарящи се кошмари за раждане в средата на един от тези принудителни маршове. Не мога да помогна с това, въздъхна Даниел, но мога да се уверя, че съпругът ти ще остане с нея. По този начин, Пайри е освободен от дежурство на марша, за да може да помогне на съпругата си. Каза хет на тетики и на другите лидери на милицията. Ако някой иска да се оплаче от това, може да се обърне към мен, после погледна към Шаури. С моя късмет, вероятно ще го направят. Всеки иска да ми каже, когато нещата се объркат. Този път Даниел нямаше да слуша оплаквания. Тръгна с тетики и нов екип, за да вземе повече дажби трябваше да се срещнат на ново място, избрано от Ферети. Шаори напусна позицията си и започна да се придвижва към края на беженската колона, готова да увещава изоставащите напред. За пореден път те се отдалечаваха още повече от единствения източник на помощ, който можеха да очакват да намерят на тази планета. Тя имаше много лошо предчувствие за всичко това. Цезар Диксън III изглежда се прикриваше зад голямото си бюро, по начина, по който новобранците се свиваха в окопите си по време на първия си обстрел. Но тогава, помисли си генерал Уест от негова гледна точка, това, което му подавам е по-лошо от жива черупка. Това е идея. Вие одобрихте този лекомислен трик за добавяне на неконвенционални компоненти към Старгейт. Диксън настоя. Настоящият му собственически интерес към Старгейт беше в рязък контраст с почти истеричните му усилия да затвори портала след първите съобщения за извънземни на Балас. По това време Диксън е бил готов да изтегли Джак О'Нил и шепата му морски пехотинци от планетата, оставяйки колонистите на Абидан да се грижат сами за себе си. Едва когато О'Нил посочи, че извънземните може да са научили координатите на Старгейт за Земята, Диксън промени настройката си. Но Диксън все пак се показа като политически генерал, когато изпрати 371-то военно разузнаване без никаква подкрепа, усилването беше маневра. Начин да се покаже знамето на група извънземни, които не знаеха какво означава знамето. Диксън обаче в момента води любимата си война, решава битка за територия, кой ще премине през Старгейт, за да освободи Балас. Западът можеше да повярва, че всяка въоръжена служба се е опитала да се намеси. Морските пехотинци бяха получили твърде много публичност, за да спасят активно света. О, военно-въздушните сили са получили малко кредит. Беше бивш боец, който подмами лодката на милион години към срещата и със съдбата. Ако Старгейт беше достатъчно голям, за да позволи преминаването на изтребител в 16 на военно-въздушните сили или на ракет на фрегата на флота, боевете можеха да станат кървави. Въпреки че тези служби предлагаха хеликоптери, Всъщност бяха до Земята Паунди, най-вероятно армията. Все пак Диксън беше военен. И от това, което Уест беше чул за последния кръг, зелената машина беше представила добър довод. Те искаха да изпратят брониран батальон през 58 най-добри танка М1А2. Целият морски корпус можеше да разполага само с 200 танка, и това бяха по-старите млади. Сега, когато имаше Блицкрик, чакащ учените да отприщят с чакащо космическо обаждане, Диксън не искаше никой да се меси в неговия Старгейт. Западът стана дипломатичен. Ако доктор Шор е прав, генерале, това не е неконвенционален компонент. Комуникаторът първоначално е бил част от Старгейт. И единственото одобрение, което дадох, е за преглед, за да се види дали компонентът пасва там, където доктор Шор смята, че трябва, и това е всичко, което ще се случи, каза Диксън категорично. Един опит за комуникация може да стресне врага може би да го разсе. Но със сигурност ще привлече вниманието към Старгейт. И това трябва да се случи точно преди да започнем контратаката. Шеп беше уморен, отчаяно уморен, докато се препъваше в тясната долина, издълбана от страни на хълма. В закътаното пространство се помещаваха група дървета под слон и течаща поточе – вода. Сега е доми на няколко стотин бегълци с шеп като почти задна стража. Неговият добър крак го болеше ужасно от поемането на по-голямата част от теглото му. Шеп не беше седяла по време на кратките почивки по пътеката, страхувайки се, че ще се стегне и ще бъде още по-бавна. Подмишницата го болеше още повече. Кърпата на импровизираната му патерица не беше направила почти нищо, за да смекчи тресенията на дългия поход. Що се отнася до болния му крак? През последния час раната му сякаш някой палеше огън. И това ще бъде единственият огън в новия им лагер. Те се скупчваха в тъмното като оплашени деца, мишки и криещи се от котките. Тамит го срещна веднага след като мина покрай поста, държейки чаша в ръцете си. Парата се издигна от контейнера. Сигурно току-що е пуснала топлинно хапче в отварата, за да го затопли. Има място за нас тук, каза му тя, докато отпиваше от кафето, накисвайки се в топлината. Между Ахури и мен, ние ви държахме достатъчно заети днес, каза Шеп. Тамит се движеше напред-назад по линията на Март, помагайки на Шеп да се придвижва напред. А след това изписваше Пайри, докато тя помагаше на жена му. Беше горчиво хапче за Шеп, когато Ахури започна да го изпреварва към края на деня, оставена в прахта от бременна жена. И тогава Тамит го беше изоставил. Беше облегчение да открие, че бараката просто отида напред, за да направи някои приготовления за нощта. Беседката им едва ли беше луксозна. Одеяла, подплатени с треви под навес от листа. Но поне беше сухо и плътно, както можеше да се очаква в лагер без огън. Шеп се спусна с въздишка. Тамит се промъкна до него и ги покри с оставащото им одеяло. Шет спи с него, откакто се върна от катастрофалната експедиция в базовия лагер, без големи съобщения или декларации, просто поемайки управлението по нейния тих, практичен начин. Тя бързо се беше настанила удобно. Въпреки че Шеп трябваше да внимава за раната си в случаите, когато те не спяха. Но тази вечер не беше време за това. Те лежаха заедно колкото за топлина, толкова и за приятелство. Времето на Ахури е много, много близо, каза Тамит с нисъ глас. Тичането днес със сигурност не го забави. Тя тичеше по-добре от мен, мърмореше тя. Тамит прокара игриви пръсти през брадата си, като внезапно накара Шеп да осъзнае новите сребърни нишки, които се бяха появили там. Стрес пренапрежение и почти глад. Това не кара човек да се чувства по-млад, дори ако прекрасна жена ви дразни. Справи се достатъчно добре, тогава. Тонът на Тамит стана сериозен. А Хури беше отнесен до края на деня. Успях да убедя няколко носилки. Загубихме няколко от ранените по пътя. Шеп бе забелязала двойка мрачно изглеждащи носилки да излизат от каньон край линията на Март. Изглеждаха така, сякаш копаят или трупат камъни. Без съмнение, те са подготвили погребална гробница за предишното си бреме. До този момент се справихме достатъчно добре, каза той на Тамит, придърпвайки я по-близо и обсипвайки косата из целувки. Грей също беше изрязал там, отбеляза той включително и много привлекателна бяла светкавица над челото й. Повечето от нас поне, Даниел и Шури водят добре. Трябва да се придържаме към надеждата си, но това, към което се придържаше, беше тя, докато викове и особено омразен звук не принудиха вниманието им. Характерното ръмжене на болтове се разнасяше във въздуха, ужасяващо наблизо. Стражите са тези, които крещят, каза Шеп, мъчително проправяйки си път към краката. Но това са твърде много взривове за аутсайдерите. Бяха атакувани. Шаори стоеше, сграбчвайки взривно копие, докато наблюдателите се оттегляха към външните покрайнини на тази гора. Златните отражения на взривните болтове показаха достатъчно от настъпващата схватка на клизмите. Шепата и истински войни се бореха да заемат първа позиция с замъглени очи, след като бяха събудени от изтощен сън. Зад нея викаха по-високи гласове жените, подготвящи импровизирани сестрински станции. Тя внимателно беше подготвила всички за такава крайност възрастни и деца, затворени в периметъра медицински сестри в готовност войни осигуряващи твърдата защитна обвивка. Всички войни, сега ранените всички, които можеха да боравят с оръжие, застанаха на позиция. В някои случаи няколко жилови души настояваха да бъдат отведени до бойната линия. Да, правилно помисли си Хазал. Това няма да е битка за маневриране. Беженците бяха твърде изтощени, за да помислят за бягство. Както и да е, дяволските котки бяха твърде близо. Те трябва да се изправят и да се борят. Или са победили нападателите. Или са си отишли. Връщането на наблюдателните постове трябва да е дало на котките лош случай на прекалена самоувереност. Те донесоха линията си точно до храстите, където хората се скриха. Зад стрелците една котка бягаше с още по-голяма от обичайната скорост. Шаори си спомни доклада на Шепс. Хези. Мин. Разкъсан. Тя е нападнала трима от ранените. Уби голямата котка отзад. Останалите изберете мишена и стреляйте. Сега, Внезапна буря от взривни болтове разтърси напредващите котки. Все пак те биха могли да продължат атаката си, с изключение на това, че командирът им беше заед да избягва взривните болтове от тримата снайперисти, посочени от шаури. Котките внезапно се откъснаха, отдръпнаха се, формацията им се разпадна, когато понесоха загуби. Няколко от жертвите на врага са резултат от умишлено стъпване на войни по пътя на болтове, предназначени за техния командир. Врагът се превърна в по-стегната, по-солидна линия с кадри от телохранители, защитаващи лидера си. След това се върнаха и командират ги насочи отдалеч. Шаури се почувства почти шизофренична. Вниманието й се насочи в две различни посоки да стреля по врага с собственото си оръжие, като същевременно се опитваше да види как върви цялата престрелка. Това може да се обобщи с една дума отчаяно. Защитниците Болтове бичуваха срещу идващия враг но техният ответен огън беше дяволски точен. Шаури трябваше да нареди на всичките си бойци да насочат огъня си към напредващите войни, а не към техния лидер. Въпреки това, тя губеше огнева мощ, когато хората й бяха ударени. След това, изненадващо, стрелбата започна отново да се засилва. Шаури се обърна от собствения си прицел, когато един от войниците изкрещя и падна на земята. Миг по-късно една фигура с шал и одежди грабна бласното копие докато други отстраниха ранения мъж. По цялото протежение на бойната линия жени, възрастни хора, дори по-големите деца се намесваха, за да заменят жертвите. От съмнителния подслон на най-съкровеното Ченге се появиха специални викове на труд. Шаори се обърна да погледне назад. А Хури, тя, плачеше от ужас. Нейната Рима трябва да е дошла. Тя раждаше посредата на битката. Обещах да помогна, помисли си Шаори, отстъпвайки крачка назад. Фигура, която се ударила в нея, удряйки я в ствола на дърво, докато вражеските взривни болтове са подрязвали клоните, където бараката е стояла преди миг. Тя разпозна спасителя си като шеп едно или друго нещо, госпожо каза той грубо. Тамите са хури и има много акушерки сред сестрите. Без теб няма да удържим тези дяволи. И ако се провалим, няма да има значение за хури и бебето й. Наследникът се клекнал зад избраните от него бодигардове. Проклинайки собствената си самоувереност и режисьорската намеса. Когато разузнавачите му забелязали следи от преминаването на голям брой маймоноподобни паразити, той започнал да ги преследва, надявайки се да хване работниците, когато спрат да си починат. Но настъпи пълен мрак, преди водещите му части най-накрая да ги настигнат. Въпреки това, перспективата изглеждаше достатъчно лесна. Набързо оформена схватка и сласка чуждия външен екран от пазачи. Спомняйки си как работниците бяха изтласкани като плячка зверове извън лагера им, наследха беше натиснал атаката си и се чувстваше така, сякаш беше забил голото си лице в средата на дива банда. Защитниците не само отрали войните му, но и го набелязали. Наследиха се за прикритие, когато прибързаната му стратегия се срина. Той пренасочи частите си за самозащита, но образите, които получаваше преслещите за тъмно зрение, само увеличаваха безпокойството му. Работническите отряди, тези, които директор Мерак беше отхвърлил като безполезни, те взимаха оръжие, тъй като вражеските войни бяха елиминирани. И продължаваме борбата. Директорът избухна в порой от злоупотреби, когато получи докладите на наследниците. Проклетите паразити са напълно неестествени луди. Гласът на Меракс беше почти вик за слушалките на наследниците. Директоре, ще бъде изключително трудно да хванем някой от тях с толкова много съпротива каза следха Искам подкрепление. Подкрепление. Срещу най ниши от маймоноподобните. Мерак. Превърнати радата си от проклятие срещу извънземните в лична атака срещу наследха. Ако не можете да ги хванете, некомпетентни, елиминирайте ги всичките. Наследха се радваше, че командирът му не можеше да види рефлексивното ръмжене, предизвикано от тази обида, огъването на ногти в режим на атака. Както и да се е оказала тази битка, бъдещето му сред войните на клановете било унищожено. Заповедите са си заповеди. Наследха се готви да предаде на Мерак заповед да елиминира всички извънземни. После забеляза движение отзад. Даниел се задъхваше, докато си проправяше път безразсъдно нагоре по склона. Той имаше лошо предчувствие по целия път от базовия лагер. Събирачите на маршояди бяха предприели почти параноични мерки срещу поредната засада. Нито една котка не е лежала в засада. Лагерът и районът около него изглеждаха почти пусти от врага. Не е имало нито стражи, нито ловци, които да са бродили наоколо. Но имаше много ловци, когато маршоядите се върнаха в гората. И всички тези ловци се движеха в една посока, като оръжие насочено към пътя за бягство, който Шаури беше поел с беженците. Даниел се изправи пред най-ужасното мъчение в живота си, бързайки с малката си сила, правейки възможно най-доброто темпо, без да предаде позицията си на дебнещите котки. Когато се стъмни, те все още бяха на поход и Даниел се изправи пред нови агони. Маршоядите ще се движат на сляпо, докато врагът вече е демонстрирал способност да вижда в тъмното. Неговата колона може да попадне в капан, докато се движи, за да помогне на основната група беженци. Ръмженето на взривове в далечината го бе решило. Даниел каза на хората си да оставят раниците с провизии, които носеха. След това тръгнаха директно през страната, изоставяйки следата, която следваха. Беше много по-изискващо, но поне нямаше да се сблъскат с котешки формации в тъмното. Или поне така се надяваше Даниел. Стигна до билото на хълма и погледна към страничната долина, където бяха лагерували бегалците. Болтовете осветиха нощта, очертавайки отбранителната линия и напредващата колона, опитваща се да я пробие. Но вниманието на Даниелс беше привлечено от малкия възел от златни фигури зад голямата атака. Събирайки около себе си десетина мъже, той посочи към целта си. Виждаш ли това? Мисля, че е командният пост с офицера, който отговаря за котките. Чудя се какво ще стане, ако го отстраним. Мъжете направиха всичко възможно, за да слязат по хълма възможно най-тихо. Но точно когато те бяха едва на разстояние за стрелба, формата се скри зад своя човешки или по-скоро нечовешки щит, погледна към тях. Капитанът на котките стреля в краката му, докато бодигардовете му скачат, за да го предпазят от новата опасност. Даниел не е трябвало да дава заповеди на хората си. Вие като маняци, те нападнаха останалата част от пътя надолу по хълма, изстрелвайки взривните си копия от бедрото. Двама от другарите на Даниел спаднаха, но математиката беше брутално, смазващо на тяхна страна. Дозина копия на половината от това число. Завръщащите се чистачи отрязаха бодигардовете и офицери им. Дори когато го правят, задните редици на атакуващата колона се обграждат. Не на това се надявах, мислеше си Даниел, докато съкрушителните подкрепления се втурваха към командния пост и стреляха по него, дори когато се движиха. Глава 15. Живот в смъртта. Даниел почти падна на лицето си, докато бласт болтове се забиваха в калта на склона. Математиката на силата се измести драстично срещу маршоядите, тъй като бронираните форми се движеха с метрономическа точност, за да защитят командния пост, който сега се състоеше от половин дозина златни фигури, изпълняващи чача на мъртвеца на земята. Сваленият офицер престана да трепери и рангът на войниците, които му се притекоха на помощ, изведнъж загуби сцепление. Някои продължаваха да стрелят, но други изтичаха да проверят състоянието на офицерите си. Новините сигурно не са били добри. Даниел беше твърде заед да избягва разпръснатите взривни болтове, които все още се приближаваха към него, за да оцени резултатите от смъртта на офицерите котки. Но това бързо стана очевидно. Някога страховитата маса от бронирани войни, неумолимо напредваща към гората, приютила беженците, внезапно се разколеба. Котките все още се бият, но като индивиди. Някои дори не стреляха, но поглеждаха назад. Като пясъчен замък на Чайлдс, залят от прииждащия прилив, Единици и двойки, а след това малки групи котешки войни се отдалечиха от огневата линия. Те се носеха към разрушения команден пункт, струпвайки се около мъртвия си командир, взирайки се. Накрая те просто се влачеха, спотайвайки се в нощта. Ерозията продължила, докато на момент атаката не спряла. Беше се разпаднала. Даниел се вдигна от земята, челюстта му падна невярващо. Как може тази златна, смъртоносна машина на ръба да победи народа си да се разпадне на малки парчета в резултат на дозина взривни болтове. Около него оцелелите от групата му също се изправяха на крака тези, които можеха. Няколко от маршоядите бяха мъртви, няколко бяха ранени. Даниел реорганизира малкото си командване и подкрепяйки един от ранените. Той започна да се спуска надолу. Пътят им надолу по склона и обратно към сънародниците им беше бавен и болезнен. Бойното поле, в по-голямата си част, беше зловещо тихо тишината на удивлението и изтощени. Ниски стонове се надигнаха от ранените, приглушени ридания от онези, които бяха загубили членове на семейството. Тогава прозвуча звук, напълно чужд на тази мрачна обстановка. Плач на бебета, шокиран протест на новородено, което го намира в студения, враждебен свят. Даниел и хората му току-що бяха достигнали линията за стъчкуване на беженците. Той бе посрещнат от усмихнат шаури. А хури промърмори тя. Шокиращото възклицание отклони вниманието им надолу по линията на битката. Пайри, без да обръща внимание на добре обгореното по едната ръка на ризата си, започна да бърза по-дълбоко в гората. Той беше пресрещнат от тамит, който се смееше много. Бебе, обяви тя, първородните на този свят. Увисналите войни сякаш се съживяваха, избухвайки викове и смях. Пайри трябваше да понесе виртуална буря от потупвания по гърба. Шаори целу на бузата му и Даниел пристъпи напред, за да хване ръката на младия мъж. Той намери ръката си погълната от двойна закопчалка от пайри. Вече бяхме решили, обяви младият дърводелец в бързината, хванат между свенливостта и желанието да бъде с новото си семейство. Ако беше момче, ще го кръстим Даниел. Даниел се поколеба за момент, хванат неподготвен. Това беше Абидановият вариант на името му. Наистина комплимент. Накрая, възстановявайки се, той се обажда след отстъпващите пайри. Сигурен ли си, че искаш да направиш това? Доброто ми име се носи нагоре-надолу сред хората тук. Неговата сали вдигна хор от добродушен смях от зрителите. Разбира се, мислеше си той. Току що помогнах да застрелят вожда и този път спасих положението. Беженците бързо се настаняват в кошмарното домакинство по време на войната, прибират ранените за лечение и оставят мъртвите за погребение. Ще трябва да се преместим веднага, щом приключим с гробовете. Каза Шаури безучастно, гледайки как работата продължава. Да, Виждам, че старите хора вече опаковат нещата. Но трябва да изпратим екип за издирване, преди да тръгнем, каза тихо Даниел. Има пакет дажби, разпръснати по средата на далечната страна на хълма. Ще ни трябват Шаори Кимна, обръщайки се, за да намери някои резервни способни тела за работата. Тетики влезе в престрелката. Той би трябвало да може да води партията до мястото, където изхвърлихме дажбите. Междувременно, продължи Даниел, ще говоря с Ферети за най-добрия път по който да преминем през гората и до Онел и останалите. Гърбът и се сви при това съобщение. Но въпреки това, разрошената и коса, и фактът, че Шет беше в едни и същи дрехи от дни, Даниел я искаше. Феромони, помисли си той, отстъпвайки крачка назад, пот и женска миризма. Или, може би, просто моите собствени бушуващи хормони. Шок след битката. Инстинктивният стремеж да се правят бебета, за да се възстанови популацията, която се губи. Той знаеше, че шансовете му са толкова добри, колкото пословичните снежни топки фада. Шаори подчерта това, когато най-накрая се обърна. Тя бе много красива, с изключение на очите й. Така че, най-накрая, сте променили мнението си за получаване на някаква помощ от Онил. Не можахме да намерим работещо радио и предвид неприятностите, които имахме, за да стигнем до и от лагера, нямаше да рискувам някой да навлезе по-дълбоко във вражеските линии, каза Даниел. Той се загледа в отчуждената си съпруга. Сега имаме две сериозни причини да се опитаме да изпратим съобщение на Онил. Първо, нашата ситуация се промени. Тези котки не са се натъкнали на теб. Търсеха. Няма нужда да ви казвам, че това е лош знак. Докато не ни обръщаха внимание, можехме да си позволим да се наведем и да избягаме. Ние все още трябва да се измъкнем от тук, но ние бягаме от избягване стая. Единствената ни надежда е главната група да изпрати хора и да ни доведе. Даниел замълча. Второ, сега имам какво да предложа на Джак. Мога да му кажа как атаката срещу нас се разпадна, след като премахнахме един офицер котка и предполагам, че ти си единственият човек за тази работа, каза Шаури с замръзнал глас. Не можех да изпратя Хури, не заради състоянието й, а защото не мисля, че говори много английски. Опита се да се пошегува Даниел, без видимо да засегне каменното лице на Шаури. Виж, който и да отиде, ще трябва да убеди Джак О'Нил. Той мисли, че съм трън в задника. Но също така знае, че съм упорит. Шаури го погледна, сякаш изследваше странен ентомологичен екземпляр. Просто мисля, че е странно, че всеки път, когато се сблъскате с проблем, винаги доброволно се включвате в най-опасната част от решението. Гласът на Даниелс беше безизразен, когато той отговори. Не си мислете, че това е така, защото те ме аплодираха, когато слязох от хълма мога да си спомня, и вие също можете много пъти, когато те са били също толкова щастливи, да освиркват той. Свира мене. Аз предсаках живота си. И твоята. Вероятно, живота на всеки, който се крие под тези дървета. Ако трябва да дам живота си, за да оправя нещата за другите. Да предположим, че ти кажа, че не искам да ходиш. Думите излязоха от нея, сякаш някой вадеше зъби. Ако сте се чувствали толкова силно, не мисля, че бихте го изразили като предположение, Даниел. Се опита да запази спокойствие, но чу трептенето в гласа му. Както и да е, ние сме в средата на война. Тук. Личните проблеми на двама малки хора. Чувал съм тази реч и преди, прекъсва Шаури. Мисля, че Хъмфри Богард го направи много по-добре тя. Изглеждаше разкъсана между смях и сълзи. Честно казано, Даниел не беше толкова далеч от двамата. Това, че го дават по телевизията, не означава, че не е вярно каза той. Нашите малки проблеми не означават много, когато ги претеглите срещу това. По-голям проблем, поне не ми каза, че винаги имаме нагада смехът, на Шаури звучеше подозрително като ридание. Даниел я погледна сериозно. Твърде много негативни спомени, за да вървят с положителните. Да предположим, че просто кажа, че никога не съм бил по-щастлив, отколкото когато бях щастлив с теб. Това от някакъв филм ли е попита? Тя. Той се замисли за секунда. Не, доколкото си спомням, те се усмихнаха и за миг се върнаха в онези по-щастливи времена. Тогава Шаури въздъхна. Знам, че не мога да те спра. И реших този път да не се държа като идиот. Така че всичко, което мога да кажа е, опитай се да не правиш нищо глупаво, Даниел отстъпи малко назад. Извинете, каза той. Всеки път, когато отидете на тези самоубийствени мисии, обикновено в крайна сметка правите нещо глупаво, каза тя както когато пазачът на хор почти те одуши със собственото ти копие, или когато скочи, за да вземеш един с голи ръце, блокирайки моя изстрел шаури, поклати глава. Последният път, когато се опитахте да ме спасите, стреляйки с пистолет в лицето на бронирана котка, тя направи гримаса. И почти ни уби с рикоширащи куршуми, всички те изглеждаха достатъчно разумни по това време, протестира Даниел. Шаури се приближи. Ако ще играеш боги, поне си спомни другата му линия, не залагам главата си за никого. Даниел се засмя. Предпочитам да те гледам, хлапе. Стояха близо един до друг дълго време. Той се наведе към нея. Тя вдигна лице. Устните им се срещнаха. Целувката не беше дълга, но когато свърши, ръцете на Шаурис го обгърнаха. Няма да нарека това обещание, каза тя с дрезга в глас. Приеми го като стимул да се върнеш невредим. Тя прочисти гърлото си. След като се справим с големия проблем, може би ще можем да се заемем с някои от по-малките, лично, единици. Даниел не знаеше как да отговори на този въпрос. Така че той я целуна отново и се отправи към импровизирания лагер, търсейки сред оживените фигури Фарети. Гари Майер се чувстваше така, сякаш се намираше в средата на цирк с три пръстена. Всъщност, Старгейт на Земята стоеше в средата на три пръстена на защита. Бившият ракетен силос беше преработен, за да отблъсне всяка тяга през космическия портал. Чувалите с пясък от миналото бяха заменени с бронирани бетонни бариери, настръхнали от картечници и 20 мм уръдия на бушмастър. Вулканското гатлингско уръдие, монтирано в бившата конферентна зала с изглед към пода на силоза, се е присъединило към други и допълнителни уръдия, като техните стрелкови прорези са издълбани през бетонните стени на силузите. Отвъд тежките метални доменни врати, които дават достъп до пространството, има допълнителни защити, които превръщат всеки изход от силуза в кървава ръкавица за възможни нарушители. Старите панели за инструменти сега бяха скрити от погледа в нещо, което приличаше на кръстоска между блоковата къща в Кейп Канаверал и военен бункер. Майерс стоеше зад една от високите до гърдите стени чувствайки се като пословичното пето колело. Навсякъде около него имаше военни типове, войници и морски пехотинци, някои въоръжени с пушки М-16 гранатомети, други с новите взривни пушки. Те стояха пред Барбара Шор и нейния малък екип от техници, които стояха незащитени в голата зона за убиване около Старгейт, инсталирайки допълнителните схеми, създадени в ушебитския дар суперкомпютърния комплекс в Саудитската пустиня. Част от него трябваше да даде на портала космическо повикване, способността на хората на Земята да прекъснат съществуващата връзка между Старгейт, Балас и където и да е. По-лесната част беше модулът, който древният компютър беше създал по искане на Барбара с комуникационните вериги, които ра беше оставил извън портите на Земята. Барбара и Мич стори определено са били страничното шоу, докато са свързвали между звездното радио. За военните важна част от операцията е новата възможност за завземане на контрола над Старгейт Балас. Гърмящ на заден план, изпълващ дори кавернозния силу с дизелови изпарения, е острието на контраатака на генерал Д.Ж. Цезар Диксън, взвод от 4 танка Abrams М1А2. Всъщност, те могат да се считат за вала на копието. Острият край бяха специалните части, въоръжени с пленени взривни копия. Преминали са през тренировачна система, внимателно разработена, за да имитира изкривяването на ума и нараняването на тялото при превода на Старгейт. Майерс беше чул войниците да го наричат «Веселата къща от Ада». Резултатът е, че те ще бъдат изхвърлени от Старгейт Балас и ще подготвят пътя за танковете. Диксън бе гледал мрачни снимки, а Майерс бе видял мрачната реалност на това, което бласт болтовете могат да направят на бронираните бойни превозни средства, дори на бегемоти като Ейбръмс генералът не възнамеряваше да завърши с взривен хълк, 60 тона и повече, блокирайки пътя за предложения му блицкрик. И така, тези, които издигаха лозунги, влизаха, за да прочистят тесните граници на пирамидата на Старгейта от досадни женчовци, преди генералът да започне пълномащабната си бронирана атака. Каквото и да беше генералът, той беше демон за планиране. Всички непредвидени обстоятелства бяха подготвени. От загообразния път, който танковете трябваше да използват, за да преминат през защитата на земята, до подсилената рампа, необходима за повдигане на обема им до височината на транспортиращото силово поле. Но винаги е имало човешки фактор. В този случай войниците, готови да потеглят, нервите им са опънати в подготовка за битка. Видимо раздразнени, докато бригадата на лабораторните престилки се мотае наоколо с техния прозорец на възможност. Знаеш ли, казал един от войните на Майерс, ако нещо излезе от златната поничка точно сега, трябва да започнем да стреляме, дори ако това означава да взривим приятелите ти, друга фигура в горския камуфлаж кимна. Това са заповедите. Стреляйте първи и продължавайте да стреляте. Изведнъж Майерс се зарадва на позицията си в колуарите. Бил е заклещен зад първата линия на отбраната с комуникационна конзола, извадена от разбитото око на космическия кора прас. Конзолата е била свързана с Старгейт и със земните източници на енергия. Лейтенантът, отговарящ за защитата, го проклял като дупка в огневата му линия. Честно казано, Майерс се чувстваше като загуба на пространство. Той беше там, за да говори чрез космическото радио, ако се осъществи контакт. Барбара се надявала, че котките могат да разберат древноегипетски или ако не успеят, могат да четат иероглифите на раз. Акора не беше измислил собствения си проклет език, ако са осъществили контакт. Ако проклетата конзола не се е взривила в някаква странна реакция между електричеството на Колорадо и Сока, протичащ през активирания Старгейт. Техниците приключиха работата си и Барбара мина през бариерата, за да се присъедини към Гари. Готов ли си? – попита. Тя. Горе-долу – отговори той. Въпреки, че все още се чудя дали трябваше да сменя бенефициентите си, с неприлично сумтене, тя се обърна и светна. Добре. Подпиши се смич стори и техниците в контролната станция, бункера. Гари е видял проблясък, който може да е ръка в един от прозорците. Обратното броене започна, каза Барбара. Ролките, поставени по външните ръбове на златната кварцова поничка, започнаха да се движат, измествайки издълбаните астрологични символи, които съставяха космически адрес за балите под блестящите шеврони, които се появяваха на интервали около външната страна. С въвеждането на всяка координатна система, върховете на стрелите на златния кварц сякаш оживяват, като се фиксират върху знака на звездата. Когато четвъртият символ се включи, Гари усети ниския, почти до звуков тътен, който означаваше, че Старгейт се зарежда. На заден план той чу стреснати викове на новаци, които никога не са преминали през процеса. Без надзор малки предмети започнаха да танцуват на маси или да се движат по пода. Всяко празно пространство в тялото на Гарис сякаш вибрираше в хармония, като по-меките звуци на чудото на светлинното шоу. Шофьорът на една от бойните коли на Ейбрамс е застрелял двигателя си. Стой на място, танкисче. Гласът на Барбара Шорс преряза стаята. Вие тръгвате след моите хора, а аз поемам нашия удар. Тя се обърна към конзолата преди Гари, докосвайки контролите, за да активира мистериозната верига и имплантирана в Старгейт от самата конзола долитеше тихо бръмчене, нищо по-впечатляващо от отварянето на междуизмерен портал, просто нещо, което обикновено показваше сила в действие. Над котията се появяват сигнални сигнали холографски изображения, еквивалентни на циферблати или показания. Според наръчниците, които намерихме на борда на добро око на кора прас, трябва да взаимодействаме с всички други комуникатори, в този случай един от другата страна на Старгейт, каза Барбара. Гари Кимна. Да, сега ще видим дали някой ще приеме обаждането ни. Глава 16. Протегни ръка и закови някого. Даниел се изненада, когато най-накрая настигна Ферети. Той е търсил пехотинеца сред ранените в импровизирания пункт за помощ. Вместо това Ферети дойде накуцвайки покрай него, насочвайки един от изтребителите, ударен в последната престрелка, към импровизирания пункт за помощ. Какво правиш на краката си? Даниел настоя. Пеша, отговорил Ферети малко схванат, може би, но подкупих носачите да ми позволят да се справя сама за днешния марш морякът. Се намръщи, както и да е успях. И изглежда, че успях да освободя носилка за някой друг след двобоя през нощта, след като изслушва анализа на Даниелс, и решението му Ферети се съгласява с цялото си сърце, колкото по-скоро полковникът получи нашата информация и вкара тези хора зад линиите си толкова по-добре. Морякът се замисли за момент. Казвам, че най-добрият ти шанс е да отидеш с един човек и този човек съм аз. Ти, Даниел, погледна на ранения крак на Феретис. Да, не печеля състезанието във външния вид Ферети. Наклони клещавото си, притиснато лице, докато не влезе в контакт с Даниел. Познавам района по-добре от всеки друг. По дяволите, аз нарисувах повечето карти. Той се засмя. Сбъркал ли съм до сега? Умореният на вид керван от беженци отново се събра за още един ход. Даниел погледна мълчаливите редици. Хората му бяха оплашени. Знаеха, че трябва да има още котки, идващи след тях. Шаори дойде да говори с него и Ферети. Оставиха и картите. Ферети планираше да се движи само по спомени. Ние сме натоварени с цялата вода, която можем да носим, съобщи Шаори. Планът е да заобиколим двете най-близки възможности за къмпинг и да чакаме теб и някой друг на този хълм с скалистото копче тя. Посочи картата. Точно така, каза Ферети. Ще пресечем право през гората и ще излезем по източните хребети, малко на юг от Хай Хил. Даниел видя, че Шаори държи лицето си неутрално. Желая ви късмет, каза накрая тя. Ще се върна преди да се усетиш, обеща Даниел. Просто не бързайте да изпиете цялата вода, съветите. На Фаретис бяха по-практични обусловени от твърде много военни провали. Шаори спря, за да започне да води поверениците си през хълмовете. Фарети повежда Даниел в обратната посока, като се отклонява по тъгъл от пътя, който Даниел е използвал при завръщането си от базовия лагер. Сигурен ли си, че ще можеш да направиш това? Даниел погледна съмнително към нощното небе над него с неговите извънземни групи от звезди. Някои от колонизаторите на Абиден бяха започнали да сглобяват нови съзвездия, но Даниел имаше други неща на главата си. Спъна се в тревата и Фарети му отвърна. Ще гледаш ли къде вървиш, морякът? Поиска в тихо съскане. Просто се опитвах да разбера, как ще останеш на пътя, прошепна Даниел. Отговорът не е в звездите, казва Ферети. Ще бъдем под горския балдахин, само с няколко милиона листа, които блокират гледката ни. Тогава как? Даниел се отдръпна, когато мършевият пехотинец го нападна. Обещаваш ли да не казваш? Ферети попита с потаен глас. Даниел кимна. Леща, каза му Ферети с тържествен глас. Всеки път, когато отивах в гората, изпусках следа от леща. Взех идеята от една книга, която прочетох веднъж. Точно така, помисли си Даниел. Приказките на грим. Рутината с лещата беше направо от Хензел и Гретел и, като голям дебел идиот, той нетърпеливо предложи крака си за дърпане. Знам със сигурност, че не сме донесли леща в тази експедиция, каза Даниел, опитвайки се поне да възстанови достоинството си. Фарети само го погледна и поклати глава. Те продължиха, докато стигнаха до последния преден пост на хълмовете, си изглед към върховете на дърветата в гората. Докато клоните се люлееха под ветреца, Даниел откри, че сякаш стои на брега на огромно, тъмно езеро, водите на което сякаш въздишаха, докато се движеха. На изток проблясъци се появиха на един от хълмовете на далечния бряг, твърде близо до земята и твърде тихо, за да бъде мълния. Даниел осъзна, че това е престрелка с взривни оръжия. Това е мястото, където искаме да отидем, каза Ферети, изваждайки джобен компас. Той внимателно се ориентира, като се ориентира от компаса. После погледна към Даниел. Така се плава без звезди. Те си проправиха път надолу, по хълма и в гората. След като бяха под саван от зеленина, тъмнината беше почти пълна. Дори след като очите му се приспособиха към по-дълбоката сянка, темпото на Даниелс беше малко повече от бавна разходка нещо по-бързо, и той или се препъна, или се заби в стволовете на дърветата. Не можеш ли да го вдигнеш малко? Ферети, попита с раздразнен оттенък. Аз съм полукуснал и мога да ходя по-бързо. Дори докато говореше, нещо се закачи на едно дърво на известно разстояние зад тях. Тъмното око на Даниел Солавя и най-слабата следа от злато. Тяло с златна броня. Осъзна той, но без глава. Котката не носеше каска. Чу смъркащите вдишвания, които пое, и видя свирепата му походка, докато залиташе около багажника, за да се изправи срещу тях. Слаб от глад, Даниел е диагностициран, гладен и лов. Беше невероятно скоростта, с която изведнъж успя да се развие, независимо дали беше тъмно или не. В балас хол на Старгиит, погребан под тонове на трошени камъни, космическият портал все пак оцелява. Варигите му реагираха на енергиите, надигащи се от толкова много светлинни години разстояние, създавайки поле, което да завърши връзката. По този начин той размесва малко от развалините, които се проектират вътре в торуса до някакво междупространствено предверие. Съдбата на всеки обект или пътник, който излезе от портата, би била още по-неприятна. Два обекта не могат да съжителстват мирно в едно и също пространство. Нахлуващата материя може да предизвика частичен синтез но освободената енергия би била неприятна за тези около Старгейт в далечния край и неизбежно фатална за всеки, който действително се опита да премине. Но нарушителите не дойдоха. Вместо това, моделиран масив от енергии си проправят път през лудите геометрии на връзката на Старгейт, активирайки определени вериги, вградени в торуса до златен кристал. Тези вериги на свой ред изпращат аларма до близката конзола, конзола, която сега е без надзор, извънземният техник, който е стоял пред нея, е бил смачкан под смачка на скала, но към тази конзола бяха добавени допълнителни вариги от отдавна мъртвите технически магиосници, които бяха използвали балас за своя щаб. Когато съобщението не получи отговор, то беше пренасочено другаде. Нефер не можеше напълно да контролира малките тръпки, които преминаваха през нейната форма, докато вървеше през дисплея на технологиите, които хората от Урт наричаха залата на машинариите – младата. Жена Абидан току-що беше използвала съоръжението за отпадъци, скрито зад огромните загадъчни машини. Странно, но имаше туалетни уреди, изненадващо близки до това, с което Нефер се беше сблъсквал на земята. Но седалките никога не са били оформени за човешки хълбуци. Докато минаваше през редиците на машините, Нефер внезапно спря. Нещо беше различно. Под праха на една от златните конзоли мигаше светлина. Нефер се приближи. Прахът, затъмняващ блясъка на златния кварц, не беше нарушен. Никой не е задействал машината ръчно. Състоянието на младите жени се влушило. Откакто Шет беше настанен под земята тук, Шет сънуваше кошмари, как древните машини някак си оживяват, плъзгайки се по коридорите, за да преследват натрапниците. Някой да се е намесил в компютърните записи и да е задействал някаква последователност тук долу. Уртмен бяха отхвърлили изложбата като някакъв вид музей. Но часовете в компютърните спомени разкриха различна картина. Извънземните изследователи, които са работили тук, са продължили своите проучвания до горчивия край. С намаляването на техния брой, различни части от апарата бяха доведени до най-низкото ниво не за съхранение, а като произведения в процес на работа, за да бъдат разгледани от цялата общност в случай, че отговорният учен почине. Това не са мъртви машини, създадени за шоу, а жива лаборатория. И сега един от експериментите беше газиран. С ускоряващи се стъпки фер, се отправи нагоре по рампата към заето ниво. Ими Себа седеше в малката стая и разговаряше дълбоко с преводачите, които смяташе за най-надежни. Сигурен ли си, че си прегледал всеки файл, който се занимава с оформлението на това място? Полковник О'Нил настояваше да знаем всички пътища за достъп. В сърцето си Ими Себа беше също толкова настоятелна. Особеният му кошмар имаше фигури в златни доспехи, които си проправяха път към спалнята му. Докато се оглеждаше около масата, стаята леко се разтресе с течение на времето, с приглушен бум отвън. Тежката артилерия е била монтирана на гребена тук. Артилеристите от морската пехота трябва да се прицелват в още една вражеска атака. Проверихте ли всичко? Дори схеми за поддръжка. Почукването на вратата беше нежелано разсейване. Какво? Ими се ба. Настоя раздразнително, когато дойде служителят, назначен от Хет като пазач на вратата. Не фере без Съобщава младият преводач. Тя има нужда. Това е един от най- самонадеяните въпроси, на които се натъкнах, каза и ми Себа, отсичайки подчинените си. Кажете и, че ще говоря с нея, когато е удобно. Може би утре Нефер се изправи срещу древната машина, смигащата си издайничка, е лишена от напътствия от по-видни, ако не и по-мъдри глави. Принудена да разчита на собствените си знания, тя изследва апарата. Тя приличаше на компютърната конзола, която беше работила както тук, така и в подземното съоръжение на Земята. Въпреки че тази беше по-голяма с допълнителни компоненти. Мигащата светлина е същият вид сигнал, който компютърът използва, за да съобщи, че дадено търсене на данни е завършено. Задържайки дъха си нефер се покатери пред конзолата и изтри праха от контролните и повърхности. След това тя предаде потвърждение. И едва не скочи обратно изплашена, когато се появи голям холографски дисплей. Пълно объркване прогони страха, обаче, когато тя разпозна леко пухкавото лице, сега обърнато в профил към нея. Не ни прекъсвайте. Доктор Гари Майерс извика на някого отвъд рамото си. Мисля, че се получи нещо. Доктор Майерс, младата жена избухна втренчена. Как е възможно това? Ти си на земята. Гари Майерс беше също толкова втрещен, когато видя младата жена с прашно петно от едната страна на лицето си. «Познавам те», каза той, очевидно опитвайки се да изкопая име. «Вие бяхте преводач в ушепти с дар, нефър. Тя го замести». «Разбира се», каза той, взирайки се напред, сякаш се опитваше да погледне през рамото й. «Нефер, къде си, подяволите?» Ракетният силос на Крик Маунтин беше значително по-малко пренаселен а резервуарите с причиняващите главоболие дизелови изпарения бяха отстранени. Цезар Диксън е бил забележително неучтив относно спирането на бронираната си атака, като се има предвид фаталните последици, които транзитът на Старгейт би имал върху участниците. Вместо штурмова група, Майерс вече е заобиколен от Сетим, инженери от бегалците от лодката на милион години. Те са били докарани като тези, които най-добре разбират технологията, показвана на хората на Земята. Майерс не беше много добър в разчитането на израженията на човешките лица, още по-малко тези на извънземните физиономии. Но дори и той можеше да види, че служителите на Сетим бяха смаяни от това, което виждаха. Освен това, промърмори един от извънземните. Дори подаръкът на усъбитите се смалява до статут на играчка. Дръж главата си наведена, Уолтърс израмжа майор Ковалски, докато водеше хората си надолу по свързващия окоп към фронтовата линия. Тактиката на малките части е специалитет на Ковалски. Ходил е на училище. И разбира се, оцеляв някои от най-странните битки от двете страни на Старгейт. Около половината от работата, изглежда се, състоеше в това да се казва на хората да държат главите си наведени. Неговите космически пехотинци бяха добри бойци, но редиците им бяха изтънени от постоянната бойна ерозия срещу инфилтраторите на Пуси. Заместниците в компанията му не бяха толкова обучени, Колкото да се учат на работа. Не помогна, че всички бяха уморени и скоро ще огладнеят. Поне полковникът говореше с хората у дома, благодарение на най-дълго познатото видео дистанционно в залата на машинариите. Онил е лагерувал там и е говорил с големите мозъци в планината Крик. Те се нуждаят от повече материална помощ. Провизиите, които успяха да спасят от провала около Старгейт, нямаше да траят вечно. Ковалски не сподели своите спекулации средовите членове. Полковник Онейл може и да прави исторически сравнения. Но за Ковалски това е времето на Алам. Освен ако не се случи нещо сериозно, което да промени баланса на силите, тази битка ще се решава от това, кой ще свърши пръв – дажбите или боеприпасите. И ако амунициите ни свършат, помисли си той, може да се превърнем в дажби за другата страна. Е, това със сигурност дава на нашата страна стимул да се борим по-усилено, мислеше Ковалски. Малко бойна ярост може да е добре. Болтовете започнаха да штракат напред-назад, когато хората на ковалски се натъкнаха на инфилтраторите. Бронираните с злато фигури се сражаваха яростно, отчаяно опитвайки се да пробият. Като индивиди, те бяха по-опасни от всякога, но техните единици изглеждаха някак по-крехки. Той също така е видял състоянието на телата в тази броня. Ако другата страна е изпращала най-добрата налична храна на ударните войски, останалите им сили трябва да изглеждат като плашила или може би не са били дажби за войници, които щяха да бъдат издухани. Кой може да измисли извънземна логика? Каквото и да са имали предвид котките, тяхната атака не е стигнала по-далеч, след като човешки войски с енергийни оръжия са пристигнали на сцената. Ситуацията се стабилизира, което означава, че линията на окопите се задържа, докато врагът се оттегля. И двете страни са взели жертви, повече котки, отколкото хора, според бързата оценка на Ковалски. Това беше стратегията на полковника. Оставени още гърла за хранене, един нежелан глас прошепна в задната част на главата му. Високо над главите им артилерийски снаряд внезапно изстрелва. Те трябва да са забелязали особено примамлива концентрация на врага. Артикръговете стават все по-малко. Не трябваше да ги пропиляваме. Защитниците вече охраняваха района, покрит от космически пехотинци, докато преместваха златни бронирани тела. Някои от тях се бяха съживили смущаващо, причинявайки неприемливи жертви след акция. Хей майоре, виж тази, един от войниците му се обади. Ковалски се насочил към мястото, където пехотинецът се облегнал на присвоеното си копие. Тялото пред него не трябва да е опасно, помисли си Ковалски. Какво има Семпъл? Ефрейтор Семпъл посочи. Това беше пропиляно от куршум. Златният наградник на извънземните е бил опръскан и опръскан от няколко предишни куршума остри, чисти късове от златист кварц маркираха мястото, където най-накрая беше пробил нов изстрел. Тялото вътре беше почти скелетно. Ковалски внезапно си спомня за дядо си в болничното легло, чакащ смъртта, изтощен. Той не е бил в състояние да яде твърда храна в продължение на седмици, преди да умре. Козината на котките все още не може да скрие същото състояние на кожата и костите. Изглежда, че единственото нещо, което го е държало на крака, е била бронята, основната мисъл. Когато се провали, той също. Той се обърна и отново тръгна нагоре по склона. Като си има предвид какво е преживял дядо, който и да е застрелял котката му е направил услуга. Военна евтаназия. Ковалски поклати глава. Не искаше да мисли за това. Директор Марак все още следеше действията, когато докладите на наследниците внезапно спряха. Какво се случва? Директорът Та се обърна към злощастния техник, отговарящ за комуникационната конзола възбудената жена бързо се закърпи в близкия рекордер. Гласът на слугите трепереше, когато той съобщи за неочакваната атака отзад и наследи смъртта. Марак започва да крещи заповеди към рекордера, към техника на щаба си, към останалите обслужващи единици на бойното поле. Но усилията му бяха като да държи заедно стена от мокра кал. Хората започнаха да дезертират. Директорът поиска верига, за да се справи с цялата единица. Когато техникът посегнал към конзолата и, той е ударил с достатъчно сила, за да я събори на земята. Тя се отпусна в краката му, забита и се показваха. Мерак се отдръпна, а бодигардовете му насочиха стрелите си. Не бих искал да бъда такъв, помисли си тихо Сехмет. Бавно сякаш бронята и се съпротивляваше на всяко нейно движение. Техникът се изправи на крака и се върна на мястото си. По това време не е останал никакъв лов за Мерак, на който да се обърне внимание. Звеното се е разпаднало на неориентирани индивиди, стресът и паниката са завладели условните им реакции. Унищожете предателя. Мерак. Изкрещя. Взривните болтове се разкъсаха в техника, дори когато тя се обърна от конзолата си, за да направи безнадежден скок към директора. Мерак рит на тялото и рязко посочи друг техник да заеме мястото й. Дали всичките ми планове ще бъдат осуетени от негодници и бунтари? Той съскаше, дебнеше напред-назад. Командири, които бездействат, когато им е наредено да атакуват, възмущава се директорът, унижавайки името на наследника, преди тялото на командира да е истинало. Разузнавачи, които не предоставят правилната информация, той се качи на Сехмет. Ето къде ще умра, помисли си тя. Да запазя ли достоинството си или да направя същата безнадежна атака като онази, която току-що умря? Тя се държеше неподвижно и изправено. Мерак продължи. Маймоноподобните си играят с нас. Той. Израмжа. Няма цивилни, всички трябва да са войни. Няма да им покажем милост. Къде са резервите? Директоре. Кая се опита да се намеси дискретно, но гласът му беше твърде остър. Повечето от резервите са ловни, които току-що са се изтеглили от бойната линия. Уморени, дезорганизирани, гладни войни, помисли си Сехмет. Останките от разбитите части, сглобени заедно, преди да се бият отново. Знам откъде идват. Мерак израмжа обратно към него. Аз им заповядах от позициите им, а сега им заповядвам да се присъединят към нова бойна линия. Всички налични части да се съберат на старата позиция на наследниците в западните хълмове. Трябва да намерят глутницата маймуни и да ги елиминират. Много добре, директор Екая се опита да забави. Възстановеният лов ще се изнесе възможно най-скоро. Те ще се движат сега. Гласът на Меракс беше суров писък. Сехмет старателно отказвал да срещне очите на Каяс. Войните в резервите не бяха единствените в края на своите граници. Така че, изглежда, беше главният командир на експедициите. Даниел винаги е мразал кошмарите. Но най-много мразеше кошмарите на Чейс. В такива сънища той бягаше през тъмнината, бягайки за живота си, докато нещо неописуемо, непознаваемо го преследваше точно по петите. Сега, напълно буден, той знаеше какво го преследва и не искаше да мисли какво ще се случи, ако те го настигнат. Като, например, да го убият и изядат, но крайниците му сякаш все още се движеха в кошмарно бавно движение, докато той насилваше задъханото си тяло напред между стволовете на дърветата, опитвайки се да избяга от безмилостните гладни преследвачи зад тях. Той превключи вниманието си от шумовете на преследването към дишането на своя спътник. Докато Ферети тичеше до него, се чу съвсем друг звук, Лек, задавен шум в дишането му. Звукът на болката. Ферети отворили си раната. Ловците надушиха ли миризмата на кръв? Даниелс започна да нервничи с всяка стъпка, която правеше. Ако Феретис, Пейс започне да спира. Няма да може да изостави пехотинеца. Но нямаше надежда да се преборят с котките, които сега ги преследваха. Сега би било добър момент да се натъкнем на патрул от Хайхол Хил, помисли си той. Или хеликоптер, или пък такси. За малко да си пръсне мозъка на задната врата на следващото най-добро нещо. Това беше камион, старомоден 2,5, седящ под лек ъгъл в сечището. Даниел разбра формата от звездна светлина точно на време, за да избегне сблъсък. Ферети също го е видял. Спука на гума, съобщи той. Не мога да повярвам, че са го оставили само за това. Въздъхна Даниел. Морякът подуши едно единствено, остро смъркане. Не мисля, че са го направили, отговори той. Даниел също го хвана, сладникавата, отвратителна миризма на гниене, като развалена храна. Но трябва да има много храна, а дажбите не трябваше да избухват така. Те се натъкнаха на кабината на камиона. Зад волана имаше фигура, облегната без кости на щупения прозорец. Даниел не можеше да разбере подробности, но дори и така не можеше да пропусне факта, че на шофьора липсваше половината му глава. Ферети разкъса шофьорската врата и остави трупа да падне или това беше тиня. Вън, Даниел едва не повърна при миризмата. След тях ловците започнаха да се приближават по-бързо. Влизай! Ферети нареди с удушен глас. Даниел се втурна от другата страна, дърпайки дръжката на вратата. Двигателят скърцаше, докато той се дърпаше. Хайде! Хайде! Ферети! Изръмжа! с достатъчно силен обратен огън, за да вдигне мъртвите, камионът потрепери в движение. Глава 17. война. Нефери и нейните колеги-преводачи никога не са били позаети. След като Гари Майерс я изпрати да доведе полковник О'Нейл, работата се забърза. Единайл нахлу на срещата на Емисебас, като я отложи, за да се справи с по-неотложни проблеми. След това всеки абидан, който можел да пише иероглифи, бил изпратен през залата на машинариите, пишейки копия на криптираните надписи, които придружавали всяка от дисплеите. Не, Нефър се поправи. Все още текущите експерименти, които чакаха тук на най-низкото ниво за активиране. Тя спря пред следващата машина на този ред и въздъхна, когато видя прикрепения към нея златен кварцов етикет. Тази беше по-дълга от повечето. Описанието на това, което е трябвало да направи, също е било осеяно с символи, невиждани досега. Нефер внимателно започна да копира глифовете. Дори тези, които можеше да прочете, не й даваха никакъв смисъл. Имаше нещо за летене и нещо за невидима или иманентна сила. Тя се качи на линията, чакайки да тръгне преди междузвездния комуникатор. Гари Майер си се усмихна, когато тя се появи на екрана. Какво имаш за нас, Нефер? попита той. Без думи тя вдигна бележника, където беше копирала неразбираемия етикет. От екрана се появи друго познато лице Барбара Шор. Неудържимият учен работил с преводачите както на Абидос, така и в Арабия. Обикновено усмихнатото и лице беше поне толкова напрегнато, колкото беше по време на тъмните дни, когато те се страхуваха от смъртта и разрушението, които валяха от лодката на хаторите от един милион години. На екрана се появи още едно лице, с което Нефър смяташе, че никога няма да свикне. Кучешкото лице на СЕЦ се появи от страната на Барбарас. Това обаче не беше статуя, а живо същество жена, ако Нефер правилно е прочела знаците. Сетим често посещавал големия компютър, скрит под арабските пясъци. Въпреки това, Нефер никога не беше надраснала чувството за другост, което я нападаше в присъствието на извънземните. Те може и да са приятелски настроени, дори да им помагат, но тя почувства хлад, когато тези странни очи се хвърлиха върху нея. Барбара и извънземната жена започват да разговарят, а Гари Майер спревежда продължаваха по-дълго от обикновено нефер, чуваше едва сдържани въздишки, идващи от останалите на опашката. Разговорът приключи рязко. Доведете полковник Унил, каза Барбара. Джак Унил дойде веднага след като чу призовката, отблъсквайки преводачите и закачалките. Намерихте ли нещо? Той попита рязко, когато застана пред екрана. Може би, отговори Барбара Шор. С повечето от тези джаджи всичко се свежда до въпрос на сила. Няколко от етикетите, които видяхме, описаха устройства, които могат да бъдат използвани за военни цели. Но ако ги объркаме, може да взривим половината континент. Един кимна. Толкова сила не му трябваше. Каква е историята на този, който ви интересува? Разпознах някои от символите. Те се отнасят до вариант на нашия стар приятел, предавателя на материя Барбара. Вдигна ръка при изражението на Нилс. Не Старгейт, а работникът с малък обсек който превозваше хора от вътрешността на пирамидата Старгейт до мостика на посещаващите кораби, той си спомня добре устройството. Той го използва, за да обезглави главния войн на раз, Анубис, по време на първата експедиция на Абидос. Обществото на Бигдум Балас се чудеше как да върши работата с по-малко машини. Продължи Барбара. В предавателя за градинско разнообразие трябваше да стоите на метална плоча и да имате различни механизми, които да слизат около вас и се опитват да заменят всичко това с проектирани силови полета, ученият кимна на извънземното до нея. Седми офицер Ангхир разбира повече от завъртулките, отколкото Гари или аз. Но ние сме съгласни, че етикетът казва, че този Дингус е бил готов да си тръгне. Може би са решили, че е твърде скъпо да извадят старите модели и да ги заменят полковникът Кимна. Или може би времето им е изтекло. Знаем, че състезанието отмира. Може би са останали твърде малко от тези хора, за да приложат промяната във всичките си звездни портали. Той се намръщи. Предавател на материя. Колко хора мислиш, че можем да изпратим зад вражеските линии? Барбара поклати глава. Ангхер предположи, че може да се превърне в адска мина. Едит схвана идеята. Примамете врага и го телепортирайте. Къде? Където има достатъчно силно енергийно поле, в което да се настрои, полковникът се бореше за момент с тази мисъл. Единственият източник на енергия, който са открили на Балас, е Старгейт и тази погребана изследователска станция. Изпращането на врага до един не ги е изпратило достатъчно далеч. Предаването им тук би било катастрофа. Но в тази система имаше естествени енергийни източници. Местната звезда попита той. Това е твърде далеч, отговори Барбара Шор. Но има по-близък източник. Когато проучвателният ви екип за първи път премина през това, вие направихте много научни четения за нас. Тя се поколеба за секунда. После продължи. Балас има радиационен пояс на Ван Алън на 2000 до 11 000 мили над повърхността. Едел седна с празно лице за момент. Колко широко можете да хвърлите полето най-накрая? Ме попита. Защото очевидно можеш да ги издухаш доста високо. Кабината на камионите беше пропита с вонята на гниеща плът. Даниел Джаксън коленичи на неприятно смачка на седалка и подаде глава през прозореца. Не искаше да спре да повръща, въпреки че това беше едно от нещата, които тялото му искаше да направи. От време на време изпращаше грамотвод обратно към тълпата от гладни преследвачи, чиято брони им позволяваше да вървят в крак с превозното средство. Като се има предвид начина, по който се блъскаха, той не получаваше много по пътя на ударите. Поне се утешаваше, обезкуражаваше копелетата. До него Ферети продължаваше да коментира непечатляемо богохулство, докато ги направляваше по пътя им, като се стремеше към открити пространства между дърветата, пресичаше полянки и ги държеше грубо на път, като се консултираше с компаса си. Там, където нямаше пътека, Ферети създаде такава, изпращайки камиона през храстите като булдозер. Ударили са се в камък или нещо подобно, като едва не се изхвърлили Даниел през прозореца и се изпуснали още една гума. Поне не счупихме шибаната ос, израмжа Ферети. Даниел нямаше представа как пехотинецът ги е поддържал. Честно казано, вече не беше свикнал да язди. След бягството си от Готердамерунг в лагера на колонистите, той открива, че светът се е свил до разстояния, които могат да бъдат покрити пеша. Сега се движеха много по-бързо, но докато стигнат до голямото прегаряне, камионът се движеше на четири джанти. Даниел и другите бегалци бяха наблюдавали как пламъците се разпростират от скрития хълм, като някакво огромно цвете. Някои смятаха, че това е краят на защитата но Ферети настоя, че това несъмнено е огненият край на голяма атака през гората. Полковникът току-що си освободи цяла стая за стрелба, сега те се движиха през обгорения пейзаж, хвърляйки огромна опашка от пепел зад себе си. Техните преследвачи трябва да са имали някакъв опит с това разтягане. Те се разпръснаха близо до новата линия на дърветата, изпращайки изстрели след камиона. Става все по-добре, коментира Ферети, когато огледалото за странично виждане е взривено. Удариха нещо и спряха. Краят на следата, обяви Фарети, докато сякаш потъваха в блатото. Мисля, че щупихме колело. Чудесно, отговори Даниел, като хвърли бърз изстрел обратно към котките. Може би сте забелязали, но те се насочват към вратите той. Рит на едната от страните си отворена, само за да го пробие с няколко болта. Ние не излизаме от вратите. И, използвайки копието си, Фарети разби предното стъкло. Той внимателно изпълзя на капака, последван от Даниел. Нека камионът остане между нас и путките, каза пехотинецът. Да, съгласи се Даниел. Нямаше кой знае какво покритие, трябваше да признае. Когато потеглиха, фузиладата на взривните болтове се засили от ръба на гората. Започнаха да удрят по-силно във вече изоставения камион, докато, със силен фул, издигна се в огнен стълб. Чаках това да се случи от момента, в който влязохме в проклетото нещо, каза Ферети. Те направиха най-доброто време, което можеха през изгорената земя. Фарети ги накара да напреднат в клек, като се държаха ниско на земята. Ние не сме били точно незабелязани, каза той на Даниел и има проблеми напред. Това не беше новина. Даниел можеше да види пресичащите се нишки от взривен огън по склоновете пред тях. Е, може би можем да помогнем, каза той, движейки се напред. Имаше доста схватка в ход, но той можеше да каже кои са вражеските командири. Насочвайки внимателно стрелата си, той изпари главата на един от лидерите на котките. Бронираната фигура започна да прави чечена мъртвеца и линията на престрелка, която той командваше, започна да се колебае. Но другият командир удари земята и част от екипа му започна да стреля като луд по Даниел и Ферети. Пехотинецът се е забил в пепелта, използвайки копието си, за да измъкне краката на Даниел си спод него. Гледайки спътника си, Ферети израмжал защо не предупредиш, преди да се опиташ да бъдеш герой, а поне знам, че не трябва да стоя толкова близо, над главите им е преминавала достатъчно енергия, за да ионизира атмосферата. Даниел кихна от миризмата на озон. Той държеше главата си наведена, не желайки да даде на врага по-добра цел. Въпреки, че Фарети смърмореше, ударът му беше свършил добра работа. Останалият командир очевидно е поел управлението на другата част, но отделните златни бронирани форми са се отделили. Те бяха ударени, но основният човешки енергиен огън беше насочен към изтощената котешка огнева линия. Явно извънземният командир е имал достатъчно. Вражеските единици започнаха да се оттеглят не към пратениците, за щастие забеляза Даниел. И все пак, той ферети прегърнаха земята, докато не бяха в безопасност от всякакви болтове, които оттеглящите се котки биха могли да изпратят по пътя си. Не забравяйте, че ще бъдат очертани от пламъците зад нас, когато стигнем до краката си, предупреди Ферети. Не искаме да ни удари някой от нашите. Човешки патрул беше излязъл от окопите. Оръжия и оръжия, за да прикрият пратениците, когато станаха. Майоре, имаме няколко живи тук. Даниел, човик на един от пехотинците. И ние искаме да останем такива. Ферети, отвърна. Ние сме хора като теб, тъпокопеле. Обръщайки се към Даниел, той добави сото глас, може би дори повече, патрулът напредваше предпазливо към двамата мъже, като все още държеше оръжията си насочени. Внимавай къде стъпваш, тихо попита Даниел. Не искам да ме гръмнат, защото си се спънал в нещо. Уморените морски пехотинци погледнаха над своите дрипави, размахващи мостаци посетители. Предполагам, че те трябва да бъдат наши. Добре, се пропука един от мъжете. Те нямат достатъчно козина, за да бъдат от другата страна, ще запомня това, Крюгер, казал Фарети на мъжа, но това може да почака. Имаме горещи новини за полковника и изглежда, че полковникът ще има горещи новини за вас, каза Ковалски, когато се присъедини към патрула. Не мога да повярвам, че всичко това седи тук и си помислихме, че е хълм, каза Даниел, клатейки глава. Джак О'Нил наблюдаваше как бившият професор отпива още една глътка кафе и се взира в подредения хаос царящ из цялата зала на машинариите, подобно на много други археологически обекти. Посочи Онейл, наслаждавай се на гледката, докато можеш. Това място никога няма да е същото, ако планът проработи, чак Чаксън остави чашата си. Колко от това ще бъде застрашено? Не знаем. Учените хора на Земята. Нашите и сетим се опитват да получат най-широко разпространение на полето за пренос. Може да свали и върха на това място един човек се поколеба за секунда. Това ще подчертае и енергийната система тук. Може да не е останало нищо. С други думи, вие ще унищожите всичко това. Десетки хиляди години знание е цялото. Тяло на Джаксън сякаш трепереше, когато се изправи срещу един. Археолозите са възмутени, каза си военният. Или може би твърде много кафе. Това място може да ни каже толкова много за Расрейс, продължи Джаксън. Това може да ни отведе хилядолетия в миналото. И тези машини могат да пренесат нашата технология в бъдещето, в една перфектна вселена, да, отсече един, но вселената, особено на тази планета, не е съвършена. Говориш за това какво може да направи това за нас, но ако не направим чудо, ще го направи за котките. До сега ги задържахме, но не разполагаме с необходимите средства, за да ги задържим. Ако не им отхапам силите, ще са тук до дни и очаквам да са в лошо настроение. Той се отдръпна, когато разбра, че археологът едва слуша. Джаксън все още се взираше в странните златни кварцови устройства, изяждайки сърцето си. Един човек го сграбчи за ръката и го размаха. Да, това е ужасна загуба. Историците на бъдещето, хора, които виждат голямата картина като вас, ще ме класират там с арабския командир, който изгори Великата александрийска библиотека. Джаксън примигна от изненада. Да, аз правя малко четене, каза Онил, но никога няма да бъда човек на голямата картина. Ето защо никога няма да получа звезда. Определено съм в малката картинка. Може би това е, което получавате, когато започнете като снайперист. Гледката през телескопа е най-малката картина, която някога ще получите по време на война. Не виждам десетки хиляди години знания. Виждам хиляди хора, които трябва да бъдат спасени и има само един начин да го направят. Няма да говоря за моята кожа или твоята. Ами Шаури. Наблюдавахме промените сред котешките войски мислят, че преследват беженците ви. Имаш ли по-добър план да ги върнеш? Даниел Джаксън трепна, сякаш беше физически ударен. Той погледна надолу към хората, които демонтираха някои от магическите машини, след което се загледа незрящо към далечния таван. Да го духаш, каза той рязко след минута мълчание. Взриви ги всичките. Марак все още изтегляше войски за контраатака си срещу по-малката група извънземни, когато започна да се чува за странна активност в укрепения лагер. Какво правят сега охапаните от краста маймуни? Той настоя. Ноктите му прокараха кървави линии по собственото му лице, когато разузнавачите съобщиха, че врагът изважда големи сечива от златен кварц от отвора на хълма. Сехмет наблюдаваше кръвта, последите от ногти, докато режисьорът забиваше лицето си в нейното. Какво правят маймуните? Той изръмжа. Това може да е знак за капитулация, каза един от служителите, оптимистично настроен. Те знаят, че нашият първоначален скаутски екип се е базирал в Барлогата на древните. Със сигурност осъзнават, че механизмите са нашата цел. Разбира се, че знаят, че искаме проклетите устройства. Мерак. Изрева. Не ни ли кървяха през цялото това време, принуждавайки ни да атакуваме? Кога започна тази дейност? Сехмет. Изведнъж поиска. Преди или след нашите нови подразделения? След това, каза един от техниците. Тя пристъпи към една от конзолите, свързвайки докладите. Какво има? Мерак. Натисна. Имаше и други съобщения за необичайна вражеска активност, продължи Сехмет. Те изглежда показват контакт между двете групи и, ако премахването на устройствата дойде, след като започнахме да се движим срещу западните хълмове, не вярвам, че това е помирителен жест, каза тя внимателно. Както казвате, вражеските лидери знаят, че ние желаем съдържанието на древната лаборатория. Мисля, че ги държат като заложници. Заложник. Кая. Вложи цялата си отрова в думата. Директор е. Един от техниците се намеси. Нови съобщения. Имаше експлозия на склона. След кратка пауза тя продължи. Един от механизмите тя се поколеба. Тя е унищожена. Подиграват ми се. Мерак. Настърган. Вредителите ми се подиграват. Той се обърна към персонала си. Свържете се с всички екипи ще се прегрупираме за пълно нападение на хълма. Да видим дали вредителите се смеят, когато наистина усещат ноктите ни от върха на хълма, където е преместил командния си пост, Даниел Джаксън не може да види проблясъка на с четири, разрушаващ древния извънземен експеримент. Проклетото нещо приличаше на мутирал жироскоп в златен кварц. Името му беше неразбираемо дори за Даниел. Възможно ли е да има планетарен баланс? Вечен двигател. Сега беше скраб, кварц на затъмнен склон. Дом все още имаше час. Онил беше използвал тъмнината, за да измести хората и машините. Дънари на дървета, извадени от изоставени артилерийски гнезда. Стоманеният пръстен сега приличаше повече на гигантски пообраз, образ стънак е кран от войски, изправени пред основната концентрация на врага. За Даниел най-трудната част беше преместването на беженците от обидан от скрития хълм и далеч от предстоящата атака. Цивилните не бяха доволни, че са изгонени от леглото. И поне от иллюзията за безопасност. Касов беше щастлив да чуе, че дъщеря му е оцеляла до сега. Но той беше мрачен, когато научи, че Унил рискува съдбата на хората с едно хвърляне на заровете. Имаме стара поговорка, каза той. Ако пуснете врага в портите на града, всички те трябва да умрат там. Ще направим всичко по силите си, увери той. Артилерията и бронята са поставени за голяма контраатака, ако всичко върви по план. Ако, повтори старецът. Тя успя това много, каза Даниел. Те се придвижваха, за да атакуват Шаури и другите беженци. Сега се връщат при нас. Касуф не каза нищо. В най-добрия случай беше студена утеха. Друга експлозия разкъса нощта, унищожавайки друг незаменим артефакт. Почти веднага след това от командния пост се чуваха бръмчащи гласове. Те започнаха атаката, гърмящите звуци на картечен огън избухнаха. Едел бе преместил още 50-те, осолявайки ги по отслабения си фронт. Те ще убият някой от напредващите котки, докато хвърлят толкова куршуми, колкото и изчезналите пехотинци. Другите пехотинци в окопите бяха избрани мъже, носещи автоматични оръжия. Отряди от космически пехотинци в двата края на екрана добавиха огъня на енергийните си оръжия, докато високо на хълма няколко много енергични минохвъргачки преместиха своите преносими тръби, за да симулират артилерията. Огневата дисциплина беше провалена тази вечер. Екранът беше снабден с амуниции и на мъжете беше казано да го използват преди да отстъпят. Те даваха най-доброто от себе си, но усилията им, им имаха цялата ефективност на фехтовач, който се забиваше в прибоя. Малки фигури в златни доспехи се струпаха и се втурнаха напред, движейки се с ужасяваща скорост. Те не спряха, за да облекат редиците си в обичайния параден стил. Те излязоха напред в свободна полумесец формация. Дубки, появяващи се като куршуми, взривни болтове и бомби повалиха някои от приближаващите се нападатели, но се реформираха, когато нови тела стъпиха в пробивите. Котките дойдоха през бурята, удариха първата линия на окопите и се приближиха. За Даниел това изглеждаше като приливна вълна, готова да залее всичко човешко на планетата. Човешките защитници дадоха убедителна имитация, че са били пометени от бързащите котки. Поне Даниел се надяваше, че е имитация. Златната вълна се плискаше над върха на хълма. Защитната линия на Онилс е пробита. Хай Хол хилме помаха в далечината. За насърчение екип от пехотинци взриви още една джаджа по склона. Златната вълна се придвижва, едва възпрепятства на сега от прекъсващ огън от защитата на самия хълм Хай Хол. Нашите хора ще се подслушват сега, каза Онейл, помагайки на минохвъргачките да изтласкат тръбите си извън обхвата на базовото поле, поне са се надявали да се извън обхват. Иначе ще се превърнат в орбитални отломки. Огънят от горните окопи намаля, когато блоковете се отдръпнаха. Даниел наблюдаваше вражеските войни, които се изкачваха по склона, сякаш бяха толкова много кози в златна броня. Те влизат в зоната, съобщиха от компанията. Бойните инженери се струпали около канибализираната контролна конзола и се обърнали към полковника. Контрастът между златния кварц и горския камуфлаш на униформите им поразява Даниел. Дали високите технологии са породили арогантно пренебрежение към укриването? Поне за райрасата му. Техните котешки наследници също си проправиха път в битка. Дръж се, промърмори Онил. Искаме колкото се може повече котки в турбата. Златната вълна се издигаше по склона на хълма, привличайки около застрашените машини. Добре, каза накрая полковникът. Давай. Инженерите започнаха активиращата последователност, която научиха от експертите на светлинни години. Даниел погледна от тях към блестящите войни на съседния хълм. Сега не е подходящо време за разхлабени кабели, помисли си той. Глава 18. Хей, Дидъл, Дидъл. Малко остана от лува, който Нией бе водил през Старгиет гол преди седмици. Въпреки, че заменя жертвите с най-добрите оцелели от разбитите части, Центурионът знае, че ловът му вече не е превъзходното оръжие, което е бил, стресът и гладът безмилостно ерозирали състоянието на всеки слуга. Извън бойната линия войните му се били един друг, дори се били немислимо преди това блато на кампанията. Още по-лошо, няколко единици бяха изчезнали. Отидоха да търсят храна ефемизмат. Означаваше, че слугите са регресирали до точката, в която гладът надделя над дисциплината, тръгвайки в търсене на плячка. Войните му бяха срещнали няколко такива ловци докато се движеха на запад, за да се справят с по-малката концентрация на маймоноподобни паразити. Няй нямаше огризения за елиминирането на регресираните. По-обезпокоителни бяха сбиванията в редиците заради оскъдната игра на ренегатите. Лувът следва заповедите на Марак и на Ис, но Центурионът знае колко крехък е контролът му. Метежните ръмжения посрещнаха внезапното им призоваване да штурмуват основната позиция на клизмите. Ние и не обяви, че ловът ще бъде фронтовия транк. Центурионът направи всичко възможно да приеме заповедите като комплимент. С края на Лова за близка атака, Мрак се нуждаел от най-добрите, стабилни войни в авангарда. Това не спря нещастният тътен дълбоко в гърлото на Нис. Ако неговите очукани, едва надежни войни бяха най-добрите, какво щеше да последва след тях? И все пак Центурионът почувства надежда, когато разгърна войските си. Ако бяха спасили застрашените устройства, задачата им на балас щеше да бъде изпълнена с изключение на разчистването на затрупания с отломки Старгейт. Ако маймоноподобните искат артефактите обратно, те могат да бъдат нападателите и да понесат загубите. Но това розово бъдеще може да бъде постигнато само с кърваво настояще. Първо събраните ловци трябва да пробият линиите на клизмите, за да уловят устройствата, изложени на риск на склона. След това те трябваше да штурмуват единствения свободен вход към подземния комплекс – потенциално фатално стеснение да превземат инсталацията и да спасят другите дисплеи в битка стая по стая. Ние реши да се концентрира върху работата си, да победи вражеските войни в окопите. Ловът му се движеше като огромна, златна машина. Загубите бяха болезнени, но управляеми, тъй като атаката помете склона. Бързоходни бойци пробиха дубки в редиците му, но нетърпеливи войни отзад запълниха празнините. Те напредват към окопите и заглушават уражията силните точки по-нагоре също паднаха от тяхната атака. Най му се зави свят. Ловът му беше проникнал по-дълбоко от всяка атака до сега. Центурионът скочи напред, принуждавайки бодигардовете си да не изостават, присъединявайки се към фронтовата линия на войските си. Стигнаха до върха на хълма, спряха за момент, за да се прегрупират. Няйс Хънт е загубил половината си брой, но редиците му отново са били увеличени на половина от войни от други ловци. Миришещи на кръв, те се втурнаха към фронта, нетърпеливи да се бият. Такива подкрепления са опасни, няй и знаеше. Технически, те бяха дезертирали от други единици. Това означава, че състоянието на войните отстъпва. Но сега ние и приветства свежите тела. Може би имаме нужда от няколко регресии, за да прокараме тази атака до край, помисли си той. Надолу по наклон, после нагоре по друг склон и достигат машините, изложени на риск. Още една експлозия разцъфна на склона пред нас. Нямаше време за чакане. Кръв пееше в ушите му, докато заповядваше атака. Те се изсипаха надолу по хълма в големи граници, разпръсквайки малкото защитници. Няй пренебрегна заплахата от насрещен удар. Сега беше моментът да продължим напред, като грабнем останалите устройства и височините. Ако маймоноподобните искаха да атакуват, най-добре беше да ги накарат да го направят нагоре. Вражеският огън намаля, когато ловът се приближи до целта. Маймунските войни изглеждаха по-заинтересовани да се махнат от пътя си, отколкото да стоят и да се бият. Войските на Няйс достигат артефактите, които все още са в опасност, разкъсвайки странно миришещите глобуси, прикрепени към златния кварц. Обословеното обучение прави някои от устройствата достатъчно познати. Въпреки, че древните експериментатори сериозно модифицират основните проекти. Ние й беше войн, а не инженер. Беше му достатъчно, за да си осигури нещата. Войните му почти бяха достигнали местата, където се намираха проклетите далекобойни оръжия, унищожили толкова много атаки. Каналите му за комуникация бяха залети от ръмжащи викове, докато войни се тълпяха над стени, изградени от турби, пълни с пръст. Триумфът се превърнал в смайване, тъй като предполагаемите оръжейни тръби били разкрити като дървени манекени. Ние и прокара доклад до самия мерак, предупреждавайки за измамата. Центурионът се върна към механизмите, които току-що бяха спасили. Единият се активирал, покривайки земята около тях в пламъка на актинична синя светлина. Далечният склон на хълма Скривалище изригна в блестящ блясък, разширяващ се кръг на осветеност, сякаш орбитиращ прожектор, беше насочен към масата на бронираните фигури там. Отражението на златния кварц беше почти болезнено за гледане. От своите позиции на върха на хълмовете в далечната страна на отбранителния периметър. Цивилните абидани мигаха и се обърнаха. Но Даниел Джаксън продължи да гледа. Виждал е този изгарящ очите цвят, който сега се къпе в Хай Холхил и преди. Всъщност, той е бил заобиколен от него повече от веднъж, излъчвайки се напред-назад между летящия дворец на Арас и пирамидата на Старгейт Абидос, където корабът, обхващащ звездите, се е акустирал. Последният път, когато пламъкът го беше погълнал, Даниел беше избягал с шаури. Излъчващото материя силово поле случайно е отрязало раз ръката. Но Даниел бе устоял на този блясък само за секунди. Когато тази ярост от синя енергия го разкъсваше до съставните му атоми и след това го възстановяваше само на няколко метра от него. Вражеските войски, уловени в синия блясък, бяха изправени пред по-дълго пътуване. Формите им отслабнаха, протягайки се нагоре към очите на Даниелс блясъкът се усили, докато не стана почти изгарящ. След това тя скочи в небето, син лъч енергия, дебел акър и дълъг хиляди километри, стремейки се към звездите. Нямаше да стигне толкова далеч, Даниел знаеше. Само до радиационния пояс на Ван Налан. И с него си отиде всеки вражески боец, който беше заловил. Цялото бойно поле бе осветено от безмилостното синьо сияние. Странен хармоник изпълваше въздуха. Нещо като допълнение към грациозната нота, която силовите полета на Старгейт излъчваха, когато преодоляваха космическите пролуки. Точката на предаване сега беше твърде ярка, за да се гледа. Вероятно също толкова добре, помисли си Даниел. Войните на ръба на полето вероятно са били разкъсани на две. Гръм прозвуча, когато горната атмосфера беше нарязана от болта. Сякаш в отговор на Земята прозвуча експлозия. Копието на светлината се откъсна, сякаш някой беше натиснал копче и червеникаво оранжева огнена топка изригна върху това, което беше останало от скривалището Хил, разпръсквайки златните бронирани тела, които не бяха хвърлени в космоса. Хълмът сега е кратер, горната му част е напълно изчезнала. Земята под краката на Даниел с потрепери, както от вторичния трус на материята, предаватели катастрофално освобождаване на енергия, така и от срутването на древната, погребана структура, която е носила хълма. Хиляди от атакуващите войни бяха изчезнали буквално в синьото небе. Стотици други бяха ударени от експлозията и погребани в внезапното свлачище. Оцелелите са в пълен шок и дезорганизация. Миг преди това те бяха на ръба на победата. Сега тяхната атака и тяхната армия току-що бяха изтръгнали сърцето си. Човешката сила беше също толкова дезориентирана, но непокътната, отдалечена към околните хълмове. Дори докато все още премигваше от ефектите на космическото светлинно шоу, Джак Унил лаеше заповеди. Радиопредавателите се ги предавали. Секунди по-късно новите уръдия започнаха да реват. Котките все още имаха значителна сила, може би две трети от първоначалния си брой в полето. Но бедствието на Хай Хил е разбило тази сила в две концентрации. Сега Онил хвърля всичките си подвижни сили през пролуката в противниковите линии, разкъсвайки я по-широко артилерията удря тези златни редици, докато се опитват да се възстановят. Оцелелите танкове се спуснаха от хълмовете от двете страни на пробива, направен от котките, последвани от по-леката броня. Докато се движиха, стреляха. Хъмвитата, които монтираха балистични ракети, се придвижваха по-бавно на позиция разтърсващата се земя, беше заличила някои от пътищата, които инженерите бяха надраскали по хълмовете. Но скоро те добавили ракети с жици към Ада. Резултатът беше предрешен. Където можеха, вражеските войни отстъпваха назад. Там, където не можели, останките от разбитото острие били хванати в капан, докато човешката пехота, въоръжена както с енергийни, така и с конвенционални оръжия, отвоювала изгубените укрепления. Докато механизираните елементи турмозят котките извън отбранителния пръстен, Артилерията и минохвъргачките преследват войните, които все още оцеляват вътре в защитата. Тези нашественици не са оцелели много дълго. Те се сражаваха смело, с на свирепост, но се сражаваха като индивиди, без организация. Тези райони, където войните започнали да се възстановяват, където най-добрите котки се справили с първоначалното бедствие, се превърнали в артилерийски цели. Скоро не са останали командири за пленените войни. Те се бореха и умираха сами. Един е оставил чистенето на подчинените си. Веднага, щом приливът се обърна в полза на хората, той излезе от командния си пост, отправяйки се към колекция от хамви, скрити в подиума на хълма. Даниел я последва. Майор Ковалски направи поздрав, когато полковникът пристигна. Ударната група е готова, сър, и дяволски нетърпелив. Даниел разпознава няколко познати лица в групата – космически пехотинци, включително ферети. Един се качи на борда, след това издърпа Даниел в превозното средство. Ето къде ще разберем дали тази ваша теория е истинска или не, каза полковникът. Останалите вражески сили се оттеглят към Старгейт на две отделни маси. Бронята ни ще атакува всеки техен опит да формират солидна защита. Да се надяваме, че ще можем да държим котешките сили разделени достатъчно дълго, за да ударим главния им команден пункт. Правилно каза Даниел. Просто трябва да минем през центъра на тяхната армия. Ферети кимна с вълчу усмивка. Хей, дидъл, дидъл, точно в средата. Не е нужно да идваш, казал уния на професора. Ще ти трябва преводач, отвърнал Даниел. Дори да не мога да говоря техния жаргон, мога да пише на тяхната азбука. Той се настани на едно място, когато малката кавалка да изрева. Хакъл се надигна в кожата на секмец, докато слушаше пристигащите доклади, описващи бедствието, сполетяло голямата атака. Това не беше просто лоша новина, това беше непоследователен отговор на Мерекс. Той изрева, израмжа, с ногтите си разби един злочест носител на лоши вести. Звукът от скърцащите ногти на бронята накара ушите и да потрепват от болка. Най-малко членът на персонала оцеля, просто хвърлен на земята от удара на режисьорската лапа. Директор-директор Мерак Кая показа смелостта си, като се намеси между Мерак и избраната плячка. Лувът изисква вашите заповеди. Сър, как да отговорим? Проблемът беше, че Мерак нямаше отговор. Бойната линия, все още разделена, се връщаше обратно към пирамидата на Старгейт. Глупости изръмжа режисьорът. Мошеници и предатели. Поне Кая му върна вниманието върху ситуацията. Мерак погледна холографските изображения, които показаха пълна катастрофа. Двете крила трябва да се преформулират в отбранителна бойна линия. Каза директорът, като заяви очевидното. Трябва да отблъснем врага, за да постигнем това. Контраатака последното нещо, което маймоноподобните ще очакват. Това със сигурност беше последното нещо, което Сехмет очакваше да чуе. Ако останалите ловци просто се отеглят в хълмовете, тяхната мобилност ще бъде по-добра от извънземните превозни средства. Могат да се присъединят отново, да установят периметър около Старгейт. Вместо това режисьорът предложи да се хвърлят още животи в безплодна атака. Имаме нужда от стабилни войски, продължи рак, присвивайки очи към обозначенията на единиците на дисплея. Нис Хънт трябва да води атаката. И преди са се занимавали с тези оръжия. С подкрепата на наследниците Хънт, те би трябвало да могат да притъпят атаката, Сехмет се смрази, докато слушаше как директорът дава заповеди на части и офицери, които вече не съществуват. Директоре, каза Кая в внезапно мълчание, тези ловци вече не могат да се подчиняват, заповядвам ви. Мерак, изгоря. Те вече не съществуват, Уенек словова тогава. И бойците му Тирдис Мерак продължи да преглежда списъка на лововете, които бяха изчезнали, изядени при какъвто и катаклизъм да беше унищожил хълма, който беше тяхната цел. Докато той преместваше фантомните единици, последните центуриони и записващи устройства бяха унищожени в рамките на клизмите, възстановиха защитата си. Разединените му сили продължават да отстъпват. Тези оттегляния са неприемливи изведнъж извика режисьорът, гледайки дисплеите. Заповед за всички ловци. Ще престанеш да отстъпваш. Ловците в контакт с вражеските единици трябва да започнат незабавни контратаки. Ловците от десния и левия фланг трябва да се подготвят за предстоящи маневри за възстановяване на центъра директоре. Глас на Центурион, напрегнат от емоция, преряза комуникационните канали. Моят лов е сведен до 25% ефективност. Нападнати сме от вражески превозни средства и сега далеко обхватните им оръжия отново стрелят по нас. Не можем да контратакуваме, сър. Дори не можем да се задържим на място. Страхувам се, че извънземните пехотинци са в движение. Невооръжени превозни средства преминаха нашата позиция отвъд разстоянието за стрелба. Кой офицер ме прекъсва? Мерак. Поиска. Центурионанка Дойде отговорът. Мерак се обърна към Кая. Центурионе, изпрати отряд да залови анките и да екзекутира предателя. Сър, започна Кая. Незабавно. Мерак. Изпищя. Кая се изправи срещу командира си, а прошараната му козина потрепна. След това се обърна и започна да издава заповеди за екзекуцията. Сехмет погледна към конзолите. Комуникационната мрежа беше широко отворена. Всички останали центуриони бяха чули доклада на анките и отговора на Мерак. Кая няма да приеме факта, че Марак е загубил връзка с реалността, помисли си тя. Тогава, с по-окончателна мисъл, тя си помисли. Марак не е просто нестабилен. Той отида отвъд. Режисьорът не води само загубена битка. Той изхвърляше войни, за да не спечели нищо. Тя слушаше, болна, докато заповедите му ставаха все по-диви и по-диви. Друг отряд е изпратен да екзекутира предател, който съобщава истината. Бодигардовете едва бяха потеглили, когато звукът на взривните болтове отекна от хълмовете. Маймунопаразит, почти при нас. Кая. Извика, когато докладът дойде при него. Нападаме. Мерак. Изрева. Кая се поколеба, като погледна на личните си войски. Отрядите за екзекуция, изпратени от Мерак, отслабили силата на бодигардовете. Повечето от тези, които останаха, бяха специалисти в отбраната. Колеги, вземете си копията. Тръгваме веднага. Мерак и Той пристъпи напред, грабвайки личното си оръжие. Останал без избор. Кай организирал своите войни, присъединявайки се към тях в кръг около директора. Сехмет взе собственото си копие и го последва. Той ни води към друго бедствие, помисли си тя. Директор е гласът. На Кая беше обтегнат. Отборът е елиминиран. Това означава, че маймоноподобните трябва да са многобройни. Трябва да извикаме подкрепление. И да застрашиш контратаката ми. Невъзможно. Мерак, полудя. Ще унищожим тези натрапници, а след това ще стабилизираме бойната линия. Слънцето тък му изгряваше, когато срещнаха вражеските разузнавачи. В далечината Сехмет можеше да види извънземните превозни средства. Твърде много от тях. Извънземните напредваха с повече от ловни войни. Мерак и Кая са били стари бойци в малки части, но членовете на персонала не са били обучени да се бият като единица. Мерак настоява да атакува, и успява да отблъсне скаутите обратно към основното тяло. Но извънземният командир беше хитър войн, дебаркиращ войските си и притъпяващ атаката на мерак. И двете групи се разпространиха по близките хълмове, но извънземните казаха. Те успяха да заобиколят позицията на хората. Броят на жертвите нарасна, особено сред служителите. Сехмет стоеше ниско, избягвайки взривните болтове. Кая, тя знаеше, че играя игра на изчакване, чакайки войските на бойната линия да стабилизират ситуацията и да изпратят подкрепления, за да се справят с нападателите. Мерак обаче настоява да води атаки, които убиват войни. Числеността им намаляла, но и клизмите, техните войни, в края на краищата, не били бронирани. Фланговите групи започват атака, а Мерак контрира, като води атака срещу по-близката група. Той изтича покрай Сехмет с шепа пазачи, викайки «Хайде, страхлива кучко, Сехмет се изправи и насочи копието си и го задейства, изпращайки взривен болт в Меракс обратно. Кая се завъртя, насочвайки оръжието си към нея. Нападате директора. Той. Извика. Спасете експедицията. Сехмет. Отговори, изпращайки още един болт, който изпари главата на Меракс. Ответният изстрел на Каес си я отнесе на страни. Тя падна на колене, светът посивя. За теб, унасънк, помисли си тя. Глава 19. Виж, горе в небето. Бази! Джак Нил мислеше цинично, като шепа златни бронирани форми се втурнаха да посрещнат флангната му атака. Котките бяха числено превъзхождани и бързо ставаха все повече, тъй като хората получаваха по-добра позиция. Изглежда, че те по-скоро ще го завършат в изправителен бой, той задейства няколко взривни болта и извади един от тежко бронираните типове, образувайки на човешка стена около това, което трябваше да бъде голямото сирене. Тогава друг от бронираните войни се появи, като взе командира на врага в гърба, докато О'Нейл водел хората си напред. Имало размяна на огън между котката Дисидент и един от бодигардовете. Дисидентът падна долу, но най-добрият беше в беда, съдейки по начина, по който се държеше антуражът му. Те разкъсаха бронята на командирите, разкривайки сиво дебело тяло с димяща дупка в градната кухина. Една от котките се изправи, опитвайки се да даде заповеди. Един човек насочил болт към него, след което напръскал за шеметените бодигардове с огън. Спасете този, който е сменил страните, заповяда той на хората си. Това е човек, с когото е добре да се говори. Борбата беше свършила. След смъртта на двамата лидери, останалите котки започнали да бягат. Все още на колене Сехмет тържествено предложи оръжието си, като го положи на земята. Маймуните, които я заобикаляха, бърбореха в маймунския си разговор, възпирайки един от тях, скичоруса Козина, да се приближи до нея. Любопитният раздаде оръжието си и коленичи пред нея. Той каза нещо мъчително неразбираемо, после опита отново, усъвършенствайки произношението си. Този път Сехмет разпозна думата, изкривена до някъде от произношението на предшествениците. Чужденецът беше казал, Мир, тя размаха шлемовата си маска, така че лицето й да се разкрие. Мир отговори тя, защото съм затворник. Полковник Онил изпрати кос поглед от Даниел Джаксън към затворника. Наистина ли можеш да говориш с този човек? Той настояваше съмнително. Тя е тя, отговори Джаксън. И да, можем да говорим по някакъв начин. Това не е същият език, като древноегипетския или раговори. Произношенията са много различни раз хора, хора и всички тези хора имат различен говорещ апарат. Вероятно ще се справя по-добре с писането, когато му дойде времето. Попитай я къде е командният пост и кой го пази. Джаксън и извънземното се движиха напред. Назад няколко пъти в Барборене-Барборене. Ако съм разбрал правилно, това е на няколко хълма разстояние, съобщава професорът. И там няма никой. Твоят колега накара всички да се бият с теб очевидно е бил малко смахнат. Ето защо тя го избави от мъките му, Едел прие това съмнително. Е, един от тях вероятно е бил смахнат. Кажи да ни заведе там. Шепа пазачи, верни на състоянието си, се опитаха да защитят командния пост и умряха. Не, че мястото беше някаква силна точка. Просто кръг от компютри и дисплейни конзоли, стоящи в купчина дървета. Онил разпозна проекция на близкия терен с блокове и завъртулки очевидно карта на ситуацията. Двете половини на вражеските сили се оттеглиха опасно близо до командния пункт. Те все още не са се свързали, но скоро ще могат да го направят. Добре той се обърна към Джаксън. Тя удари голямото сирене. Кой е вторият в командването? Още напред и назад. Няма един, само един куп. Предполагам, че еквивалентът ще бъдат командири на Роти Джаксън. Погледна полковника. Старшият от тях беше началник на бодигардовете, които ти отстрани. Страхотно, промърмори Унил. Най-накрая можем да разговаряме с тях, а нямаме с кого да преговаряме той. Дълго гледаше пленника си. Ако я поставим на рога на тези офицери, ще можете ли да разберете какво казва тя? Джаксън кимна предпазливо. Ако тя говори бавно, добре, каза Онил. Кажи и да им каже, че котаракът е мъртъв и им предлагаме шанс да се предадат. Той погледна през хълмовете, където борбата все още бушуваше. За предпочитане преди да дойдат тук и да ни заловят. Войните бяха уморени. Центурионът им беше умрял, опръскан върху пейзажа с едно от странните взривни оръжия. Някои бяха избягали тогава с тяхното кондициониране в края. Но наблизо имаше друг водач на ловците и тя им се беше обадила. Дори с добавените им числа, тя командваше едва половин лов. Те успяват да обезвредят една от бойните машини, и са почти в контакт с елементи от отделната половина на армията, когато лидерът на ловците се втвърдява, слушайки предаване по канала Центурион. След дълъг момент, лидерът на лов на свой ред предава на всичките си войски. Бойци, трябва да знаете това. Директор Мерак загина. След това лидерът постави записано копия на съобщението от командния пост. Нямаме какво да защитаваме. Ще се предам. Ред Бейкър замахна кулата на танка си Ейбрамс, опитвайки се да се добере до взвода, който го измъчваше от изгрев слънце. Позлатените копелета започваха да схващат концепцията за стрелба и бягство и правеха всичко възможно да останат скрити. Те също успяха да направят много дубки в по-тънката бронирана кола, която трябваше да го подкрепи. Екипажът на разузнавателните превозни средства е скочил. Тези, които са оцелели, и е оставил Бейкър в тенджерата. Според книгата, тази ситуация изисква обединени сили в този случай пехотата, за да държи досадните котки далеч от пекарите. Но пехотата, поне това, което можеха да спестят, беше на километри назад. Докато дойдат тук, женчовци ще са се закачили, ще са създали основна линия на съпротива. И тогава хората ще си скъсват задниците, за да стигнат до целта си с Саргейт. Шофьорът му гръмна двигателя и те отскочиха зад прикритието на скалист хребет. Ние изкачаме, даваме им един изстрел а след това се измъкваме от доч, каза Бейкър. Той замахна с главното оръдие в позиция, дори когато те се стрелнаха и хребета. Но Бейкър никога не е стрелял. Той се взираше с отворена уста в нещо, което трябваше да бъде 50 путки, коленичили на каменистата земя. Всяко от позлатените копелета държеше копието си в протегнати ръце, поставяйки го в калта. Даниел Джаксън отпи от чаша кафе, желайки да има нещо друго, което да успокои сърбящото му гърло. Стояла е на крака цели 48 часа, като последните няколко е прекарал като преводач, говорейки на труден за произнасяне диалект. Някои от преводачите на Абидан успяха да схванат цаката, но Даниел предвиди допълнителни часове на хоризонта си. Честно казано, той намира перспективата за странно привлекателна. Би било облегчение да се върна в класната стая. Той очевидно беше провал, играйки Мойсей. Полковник Джак О'Нил се присъедини към него в очакване на конвоя, който ще върне хората ви у дома. Те не са мои хора, отговори веднага Даниел. Ако има едно нещо, което цялата тази глупост е доказала, трябва да отида с това един погледна към него. Вие ги спасихте. Да, и това трябва да ме направи крал за един ден. Сигурен съм, че и ми себа или някой друг ще се радва да ми разкаже всичко за моите прекрасни прощални подаръци, а Шаури, тя не е прощален подарък, Даниел. Въздъхна. Разговаряхме, но тя все още ме вижда като мухлю той. Се усмихна горчиво. Може би това означава, че тя е пораснала. Предполагам, че не съм. Веднъж глупак, завинаги глупак. Справил си се много добре с всички тези котки сега. Един клад и глава. Не мога да повярвам как съпротивата просто се разпадна. Това е начинът по който те се борят, каза Даниел. Ограничени войни. Запазете активите не само недвижимите имоти и машините, но и хората. Има определен смисъл. Не искате да започнете да издухвате дубки в орбиталните местообитания, тя погледна към един от тях. Това е едно от нещата, които подлодиха тази котка Марак. Няма да играеш по правилата. Това го накарало да се впусне в тотална война. Но когато започна да взривяваш неща от залата на машинариите, той премина границата, един се намръщи. Те не изглеждат съвсем заедно, каза накрая той. Някои от собствените му призраци изплуваха в очите му, докато се опитваше да се усмихне. Идвайки от мен, това наистина означава, че те имат проблеми и ти би поступил така, ако мозъкът ти беше изваян по гениален план, а след това наполовина изпълнен с условности. Ако наистина свършим да говорим с тези хора, психиатрите ще имат голям ден, така ще направят и преводачите. Посочи Унил. Ще можеш сам да си напишеш билета за вкъщи? Да, някой ще трябва да направи ръководството на Берлиц. Това е нещо, за което трябва да се мисли, каза полковникът. Вече започнахме да разчистваме пътя към Старгейтс Епф. Даниел премигна. Кои? Вражески военнопленници. В превод. Откакто военнопленниците станаха голямо политическо нещо, шефовете промениха името на хората, които заловихме от другата страна. Дайте на пехотинците си малко време и те ще измислят друго име за тях, каза Даниел. Вероятно не печетаем. А може би не, мислеше си той. Повечето котки изглеждат доста тъжни, без бронежилетките си. Не ме интересува как наричат затворниците, стига да свършат работата бързо е ден. Не изглеждаше щастлив. Трябва да нахраним тези нещастници в далечината на Дурок и в далечината се появи керван от джипове и камиони с 8 задвижващи колела. Морските пехотинци вече са завзели базовия лагер на колониите, охранявайки го с комбинация от бойци и затворници. Ескортът, който изпратихте, отиде на товарен за мечка, каза Даниел, гледайки картечниците на превозните средства. Много диви котки тичат из тези гори, отговори Лонео. Мислите ли, че този сехмет ще може да ги убеди? Даниел въздъхна. Предполагам, че времето ще покаже. Ковалски скочи от водещия джип и поздрави полковник Онил. Блудниците се завръщат, каза той. Всички са на лице. Военните се отдръпнаха, говорейки, докато Шаури излезе от превозното средство. Тя надникна през все още криволичещата входна врата. Връщаме се там, откъдето започнахме. Мисля, че и двамата продължихме напред от това, каза Даниел. Но докато говореше, Шаури го прегърна и го целуна. Не прекалявайте по един или друг начин, каза тя. Защо не спомена, че Унил ти е предложил шанс да се върнеш на земята, а ти си му отказал? Кой ти каза това? Даниел, настоя. Ферети, за толкова малък човек, той има голяма уста, израмжа Даниел. Вие не отговорихте на въпроса ми, натисна Шаури. Не изглеждаше като времето или мястото, да ми кажеш. Даниел поклати глава. Да си тръгна. Шаури го погледна така, сякаш за първи път разглеждаше лицето му. А когато Старгейт се отвори отново, срещнахме друга извънземна раса, широко разпространена. Има нужда от преводачи. Много работа за хора, които говорят древноегипетски. Тя кимна. Или Абидан. В зависимост от начина по който това се случва, нашите умения могат да бъдат много ценни, тя се колебаеше. По-ценно от способността ни да отглеждаме култури. Къде ни оставя това? Гърлото на Даниелс изведнъж беше толкова стегнато, че едва можеше да измъкне думите. С отворени опции, отговори Шаури. Можеш ли да живееш с това? Даниел я прегърна. Дори мога да се насладя на това. За тях бившите беженци слизаха от превозните средства радостно поздравяваха приятели и семейство, понякога предаваха лоши новини или ги получаваха. Слънцето залязваше, небето беше тъмно лилаво. Едно от децата вдигна поглед и извика от почуда. Падаща звезда. Даниел последва погледа на детето, а очите му очертаваха бърза ивица, която завършваше на хоризонта. Виж, погледни там горе, други. Започнаха да се обаждат. Горе в небето. Има още един. И още един. Цялото нощно небе изведнъж оживя с много по-различно светлинно шоу от това, което имаха предишната нощ. Сякаш планетата празнува края на кризата, помисли си Даниел. Време е да вземем местния еквивалент на метеоритния рояк Персейди. Шаури подпря глава на рамото си, гледаше нагоре, ухилвайки и ухилвайки като всички останали. Тогава студеното осъзнаване повлече ледения си нокът по гръбнака на Даниелс. Светлинното шоу имаше връзка с пламтящото синьо копие – което с нощи скочи към небето. Възродената древна технология е хвърлила безброй вражески войни на хиляди мили над балас. И сега гравитацията ги връщаше обратно. Той потрепери малко и Шаори го погледна въпросително. Е, някои военни култури са давали мъртвите си герои на погребални клади. Той не каза нищо, гледайки към морето от обърнати лица. Едно малко дете да стоеше до Джако Нил. Красиво е, нали? Полковникът вдигна поглед, а лицето му беше неразгадано. Да, каза той. Красиво е.